Глава 9. Спасители. Каната и легенът паднаха на пода и се разтрушиха. Ударът стресна Ариста, която неориентирана и объркана седна в леглото си. Стаята се тресеше. Цяло лято кулата се бе усещала странно, но не бе нищо като това. Тя задържа дъха си, чакайки. Нищо не се случи. Кулата спря да се движи. Тя се измъкна внимателно от кревата, довлачи се предпазливо до прозорците и надникна. Не видя нищо, което да обясни треперенето. Отвън светът бе покрит с пресен слой сняг, който все още се сипеше и тя се почуди дали срутваща се от покрива пряспа не е накарала стаята да потрепери. Не изглеждаше вероятно, нито имаше значение. Колко време ми остава? Тя погледна надолу. Тълпата все още заобикаляше главната порта на замъка. Трябваше да има поне 100 човека, всички чакащи новини от делото й. Стражи 3 пъти повече от обичайното патрулираха периметъра на замъка. Войчуй не поемаше никакви рискове. Може би си е мислил, че хората от града по-скоро биха се вдигнали срещу него, отколкото да видят принцесата си изгорена. Тя не се заблуждаваше. Никой не се интересуваше дали тя щеше да живее или не. Макар да познаваше всички лордове, графове и барони по име и да бе седяла в компанията им на стотици трапези, тя знаеше, че те не са нейни приятели. Тя нямаше никакви приятели. Брага бе прав, прекарваше твърде много време в кулата си. Никой не я познаваше наистина. Водеше осамотен живот, но сега за пръв път се почувства наистина самотна. Бе прекарала цяла нощ в опити да определи какви думи да произнесе пред съда. В крайна сметка заключи, че нямаше почти нищо, което да може да направи или каже. Можеше да обвини брага в убийството на баща си, но нямаше доказателства. Той бе този, на чиято страна бяха последните. В крайна сметка тя бе освободила двамата крадци и бе отговорна за изчезването на Олрик. Какво съм си мислила? Бе връчила брат си на двама непознати главорези. Олрик лично бе изразил намерението си да ги измъчва, а тя го бе оставила на милостта им. Прилошаваше и, когато си ги представяше как се заливат от смях, докато удавят Олрик в реката. Сега най-вероятно бяха преполовили пътя до Калис или Делгос, редувайки се да носят кралския пръстен на Меленгар. Когато разузнавачите се бяха завърнали с робата на Олрик, тя бе убедена в смъртта му и все пак тяло не бе намерено. Възможно ли Олрик да е още жив? Не, помисли си тя, далеч по-вероятно бе брага да крие трупа му. Да го покаже преди делото, би и позволило да оспорва трона. Веднъж след като делото бе приключило, веднъж тя да бъде обявена за виновна и изгорена, той щеше по чудотворен начин да оповести откритието си. Бе много вероятно брага да държи тялото на Олрик заключено в някоя от стаите под нея или някъде в подземието. Всичко бе по нейна вина. Ако не се бе намесила, може би Олрик щеше да поеме властта и открие предателството на брага. Вероятно би спасил и двама им. Може би в крайна сметка тя не бе нищо повече от глупаво момиче. Поне смъртта щеше да сложи край на тези въпроси и измъчващата я вина. Тя затвори очи и още веднъж почувства нестабилността на заобикалящия я свят. Звезда, звезда, звезда. Войската на Галилин вече наброяваше пълни 500, докато маршируваше през зимния пейзаж. 60 рицари в пълно бойно снаряжение носеха копия с дълги раздвоени знамена. Те трептяха на вкоченяващия вятър като змийски езици. Докато бяха в Дрондилфилдс, Майрън беше дочул Олрик да спори с останалите благородници за твърде ранното потегляне. Очевидно все още им липсваха силите на неколци на лордове и тръгването по времето, в което се понесоха те, бе риск. Пикаринг най-накрая се бе съгласил с Олрик и щом бароните Химболт и Рендън пристигнаха с няколко 20-ти рицари, успя да убеди останалите. За Майрън войската бе впечатляваща във всеки размер. В началото яздеха принц Олрик, Майрън, граф Пикаринг и двамата му най-възрастни синове, както и земевладелците. Следваха ги рицарите, които яздеха в редици по четирима. Зад тях имаше ентураж с сквайери, пажове и пеши слуги. Още по-назад бяха войниците от простолюдието, силни, набити лудаци, облечени в брънки и стомана с заострени шлемове, на коленки от метална плоча и ботуши с метални подметки. Всеки от тях носеше катковиден щит, къс меч с широко острие и дълго копие. Следваха стрелците, облечени в кожени куртки и вълнени на метала, които прикриваха колчаните им. Държаха отпуснатите си лъкове като обикновени тояшки за подпиране. Редиците завършваха различните занаятчии, ковачите, хирурзите и готвачите с каруци и провизии. Майрън се почувства глупаво.
След прекарани в езда часове, все още изпитваше трудности да не позволява на животното си да се бута наляво в скупения кон на Фанън. Започваше да свиква с стремената, но имаше още много да учи. Предният предпазител, който не позволяваше на краката му да се отпуснат на пети, го объркваше. Момчетата на Пикарин го взеха под крилото си и му обясниха, че само предната част на стъпалото трябва да е опряна в скобата на стремето. Това предоставяло по-добър контрол и не позволявало на крака да се заплете при падане. Също така му бяха казали как стегнатите стремена помагат да държи коленете си притиснати към коня. Всички коне на Пикарин бяха така обучени, че можеха да бъдат направлявани с крака, бедра и колене. Майрън се опитваше да подобри тази си техника, напразно мъчейки се да убеди коня си да завие надясно. Колкото повече използваше лявото си коляно, толкова и притискаше с дясното, за да компенсира. Резултатът бе объркване у животното и то се бутна за пореден път в коня на Фанън. «Трябва да си по-твърд», каза му Фанън. «Покажи и кой командва». «Тя вече знае, тя», жално отговори Майрън. «Май ще се задоволя с юздите. Не е като да ми се наложи да използвам щит и меч в задаващата се битка». «Не се знае», каза Фанън. «Древните монаси се биели доста», а Олрик каза, че си му помогнал и си се бил с нападналите го в гората на Емници. Майрън се намръщи и сведе поглед. «С никого не съм се бил. Но аз си мислех». Майрън поклати глава. «Може би трябваше, предполагам. Те бяха тези, които изгориха абатството. Те бяха онези, които убиваха. Но той спря. Щях да умра, ако Едриан и Ройс не ме бяха спасили. Кралят просто е приел, че съм се борил, а аз така и не му казах истината. Наистина трябва да спра да правя това». «Да правиш кое?» «Да лъжа». «Не си излъгал. Просто не си го поправил. В крайна сметка е едно и също. Абатът веднъж ми каза, че лъжата е себе предателство. Доказателство за себе ненавист. Когато си много засрамен от собствените си дела, мисли или намерения, ти по-скоро би излъгал, отколкото да се приемеш какъвто си, или в този случай, да си представяш, че нещо се е случило, когато то не е. Мнението на другите става по-важно от собствената ти реалност. Както когато някой по-скоро би умрял, отколкото да го помислят за страхливец. Животът за него е по-маловажен от репутацията. В крайна сметка кой е по-храбър? Онзи, който избира смъртта пред това да го мислят за страхливец или онзи, който избира да живее с желанието да се изправи пред истинската си същност? «Съжалявам, но не те разбирам», каза Фанън с въпросителен вид. «Няма значение. Но принцът ме изпрати като хроникьор, а не като воин. Струва ми се, че той иска да напиша книга за случилото се днес. Ако го сториш, моля те не записвай как Денек изпадна в истерия заради това, че не му беше позволено да дойде. Ще навреди на семейството ни». Всичко, по край което минаваха, бе ново за Майрън. Бе виждал сняг, разбира се, но само в градината и метоха. Никога не бе ставал свидетел как посипва гората или как сияе по бреговете на реки и потоци. Вече пътуваха през населени земи, преминавайки през село подир село, всяко по-голямо от предишното. Майрън можеше само да се взира удивено в различните сгради, животни и хора, които виждаше по пътя. При всяко тяхно влизане в град, жителите излизаха да ги гледат. Изтичваха вън от къщите си, възбудени от заплашителното тръмп, тръмп, тръмп на маршируващите войници. Някои събираха куража да запитат на къде са тръгнали, но мъжете не отговаряха, тъй като имаха изрични заповеди да пазят мълчание. Деца изтичваха до края на пътя, където родителите бързо ги придъркваха назад. Майрън никога не бе виждал дете преди, поне не откакто той самият бе такова. Не беше необичайно за момче да бъде изпратено в абатството на 8 или 10 години, но много рядко, ако изобщо това ставаше някога, изпращаха някой по-рано. Най-малките от децата удивляваха Майрън и той ги гледаше поразен. Бяха като ниски пияници, шумни и обикновено мръсни, но всички бяха изненадващо сладки и го гледаха приблизително по същия начин, по който и той зяпаше тях. Те помахваха и Майрън не можеше да се сдържи да не помаха в отговор, макар да предполагаше, че това не е много по-войнишки. Войската напредваше изненадващо бързо. Пешите войници, подчинявайки се на заповеди като един, редуваха периоди на ускорено маршируване с по-спокойно вървене, което бе само малко по-бавно. Лицето на всеки от тях бе мрачно, никъде не се виждаха усмивки. Маршируваха с часове.
Никой не се намеси, нямаше изтеглени напред формации, чакащи ги в засада, никакви предизвикателства по пътя. За Майран пътуването приличаше повече на вълнуващ парад, отколкото на прелюдия към застрашителна битка. Най-накрая в далечината за първи път промежеля Меленгар. Фанан посочи голямата камбанария на Мареската катедрала и високите кули на замъка Есендън, където не се вееше никакъв стяг. Изпратеният преден отряд докладва за наличието на силни войски около града. Благородниците наредиха на полковете си да оформят редици. Флагове пренасяха съобщения, стрелците настроиха лъковете си и армията преля в блокове хора. В дълги линии по трима, те се движеха в пълен синхрон. Стрелците бяха изтеглени напред и се преместиха точно зад пешаците. Изпратени в тила, Майран и Фанан яздеха с готвачите. От новата си позиция монахът забеляза, че част от армията се е отделила и се отправил към дясната част на града. Когато редиците достигнаха възвишението, което ги направи видими за замъка, в далечината прозвуча звукът на рок. Техен собствен рок се разнесе в отговор и стрелците от Галилин изсипаха облак стрели върху защитниците. Стрелите полетяха и за миг изглеждаха застинали във въздуха като тъмен облак. Спадането им Майран чу далечни викове. Той гледаше с нетърпение как конните рицари се разделят на три групи. Една остана на пътя, докато другите две заеха позиции по фланговете. Главната линия ускори крачка до бързо ходене. Звезда, звезда, звезда. Когато чуха рога, Мейсън Граман и Диксън Тафт поведоха тълпата си по улица Капризна, ефективно опразвайки долния квартал. Това бе знакът, който Ройс и Едриан им бяха казали да чакат, сигналът за атака. Откакто двамата крадци ги бяха събудили посред нощ, бяха прекарали времето си в организацията на съпротивата на долния квартал на Медфорд. Разпространяваха новините за убийството на Амрат от ерцхерцога, невинността на принцесата и завръщането на принца. Тези, които не се интересуваха от лоялност или справедливост, бяха изкушени от възможността да си върнат на високопоставените. Не бе трудно да убедят бедните и мизерстващите да се изправят срещу военните, които ги тормозеха. В добавка бяха и онези, които се надяваха да изникне възможност за малко грабене или да бъдат възнаградени от короната в случай на победа. Въоръжиха се с вили, брадви и гиостерици. Изработваха самоделна броня, като набутваха под дрехите какъвто тънък метал намереха. В повечето случаи това значеше реквизирането на медните ви от жените им. Бяха многобройни, но приличаха на жалка сбирка. Гуен бе вдигнала занаятчиите, които подсигуриха не само силни работници, но и малко мечове, лъкове и части от броня. Градската стража охраняваше периметъра, а почти всички от квартала на благородниците бяха на делото, така че нямаше кой да им попречи да се организират открито. С Диксън до себе си, Мейсън вървеше начало на процесията от обикновени хора, с ковашкия си чук в една ръка и грубоват щит, който бе сковал набързо сутринта, в другата. Години на негодувание и безсилие изскочиха на повърхността, докато ковачът вървеше напред. Плъмтеше от гняв заради живота, който му бе отказан. Когато не бе могъл да плати данъците за ковачницата на покойния си баща, дойдоха градският шериф и пазачите. Когато бе отказал да напусне, го биха до несвяст и хвърлиха в канавката на Капризна. Мейсън обвиняваше стражите за повечето от нещастията в живота си. Боят бе отслабил раменете му и от тогава да размахва чука си бе за него толкова болезнено, че можеше да работи само по няколко часа всеки ден. Това, в комбинация с комарджийските му навици, го държеше в мизерия. Разбира се, никога не бе смятал комара за истински проблем, вината бе на стражите. За него нямаше значение, че билите го вече не бяха сред стражниците. Това бе шансът му да отвърне, да се отплати подобаващо за търпяната болка. Нито той, нито Диксън бяха бойци или дори атлетични, но и двамата бяха едри мъже с широки гърди и дебели вратове, и тълпата ги следваше, като че обитателите на долния квартал бяха впрегнали и разораваха града с два вола. Завиха по Капризна и влязоха необезпокоявани в благородническия квартал. Сравнен с техния собствен, това все едно бе друг свят. Улиците бяха покрити с разноцветни павета, които оформяха декорации. Около тях имаше метални скоби за коне. В центъра на квартала се разстилаше просторен площад. Големият фонтан на Есендън с статуята на Толин, възседнал и изправил се на задни крака кон, бе негов главен отличителен белег. Срещу него се издигаше Мареската катедрала. Във високите и кули високо биеха камбани.
Преминаха красивите триетажни къщи от камъни и тухли с техните железни огради и декоративни порти. От вниманието на Мейсън не убягна фактът, че тукашните конюшни изглеждат по-добре от дома му. Пътуването през квартала само раздуха още повече зародилия се огън. Когато стигнаха улица Мейн, съзряха врага. Звезда, звезда, звезда. Звукът на рога доведе Ариста до прозореца още веднъж. Видяното я удиви. В далечината видя издигащи се над върховете на дърветата знамена. Граф Пикаринг идваше и то не сам. Имаше различни флагове, представящи по-голямата част от западните провинции. Пикаринг наближаваше Медфорд начело на армия. Дали е заради мен? Тя поразмишлява над въпроса и заключи, че отговорът е отрицателен. Познаваше Пикаринг най-добре от всички благородници, но се съмняваше, че графът е тръгнал заради нея. Най-вероятно новините за смъртта на Олрик бяха достигнали до него и той идваше да предизвика брага за короната. Ариста се съмняваше, че Пикаринг е мислил за нея. Просто бе видял шанса си и искаше да се възползва от него. Фактът, че тя можеше още да е жива, бе само подробност. Никой не искаше жена на престола. Ако Пикаринг спечелеше, щеше да я принуди да абдикира в негова полза или вероятно в такава на Молвин. Поне ако Пикаринг спечелеше, брага никога нямаше да седне на трона, но не и допаднаха шансовете на графа. Ариста не беше тактик и определено не и генерал, но дори тя можеше да види, че идващите по пътя сили не бяха достатъчно многобройни за обсада. От своя страна брага добре бе окопал силите си. Поглеждайки към двора долу, тя забеляза, че атаката е ангажирала вниманието на всички. Може би този път ще бъде различно. Тя се втурна до вратата и я отключи с почукване на огърлицата. Бутна вратата, но тя не помръдна както обикновено. Проклето джудже, каза тя на висок глас. Бутна яростно с цялата си тежест. Вратата не поддаде. Разнесе се нов тътен и стаята се разклати още веднъж. От покрива се посипа прах. Какво ставаше? Тя се замая, докато кулата се олюляваше като кораб сред вълните. Ужасена и объркана, тя се оттегли в иллюзорната безопасност на леглото си. Седна там, прегърнала коленете си, едва поемайки си дъх, стрелвайки очи при най-малкия звук. Краят наближаваше. По един или друг начин, бе убедена, че краят щеше да дойде скоро. Звезда, звезда, звезда. Принцът нямаше боен опит и не бе сигурен какво да очаква. Бе се надявал, че самото събиране на масивна сила би принудило защитниците на града да се предадат. Реалността бе друга. Когато стигнаха Медфорд, откриха окопи отвъд стените, пълни с копиеносци. Стрелците му бяха запратили три залпа, но защитниците не бяха помръднали. Скрити зад щитовете си, бяха понесли малко видими щети. Кои са те? Олрик се чудеше. Нима собствените ми войници застават между мен и дома ми? Какви лъжи разпространява брага сред стражите? Или всички са наемници? Дали моето злато е платило тези редици остро желязо? Олрик седеше на един от конете на Пикаринг. Животното бе покрито с чул, върху който набързо бяха пришити изображения на сокола на Меленгар. Беше неспокойно като ездача си, пристъпвайки от крак на крак и изпускайки големи облаци ледена мъгла. Олрик държеше юздите с дясната си ръка, а с лявата притискаше вълненото на метало плътно около врата си. Очите му се зареяха над главите на копиеносците, за да погледнат родния му град. Стените и кулите на Медфорд изглеждаха далечни и нереални през падащия сняг. Визията бавно се стопяваше в бяло, докато таинствена тишина обвиваше света. Ваше височество, граф Пикаринг наруши мълчанието. Нов залп. Предложи Олрик. Стрелите няма да завладеят града. Олрик кимна тежко. Тогава рицарите. Изпрати ги. Маршале! Извика графът. Заповядай на рицарите да разбият линията. Храбри мъже в лъскави брони пришпориха жребците си и се отправиха напред с развени над главите си знамена. Потеглянето им вдигна снежна вихрушка, която ги скри от поглед, но Олрик слушаше гърмежа на копитата им. Сблъсъкът бе ужасяващ. Олрик го почувства както и го чу. Скърцаше метал, хора изреваваха и до този момент Олрик не бе подозирал, че конете могат да крещят. Когато снежният облак се оталожи, принцът най-сетне можеше да вижда кървавия спектакъл. Опрени в земята копия пронизваха гърдите на хора и животни. Коне се срутваха, хвърляйки рицарите на земята, където те лежаха като костенурки, опитвайки се да се изправят.
Копиеносците наизваждаха къси мечове и се спуснаха, забивайки острите им върхове в решетките на забралата и в пролуките под мишниците или слабините. Нещата не се развиват така добре, както се надявах, оплака се Олрик. Това рядко се случва в битка, ваше височество, увери го граф Пикаринг. Но това е голяма част от това да бъдеш крал. Рицарите ти умират. Ще ги изоставиш ли? Да изпратя ли пешите войници? На твое място определено бих го сторил. Трябва да пробиеш обръча и то преди хората ти да решат, че си некомпетентен и да изчезнат в околните гори. Маршале! Викна Олрик. Маршал Гарет, нареди на пехотата да нападне незабавно. Да, господарю. Прозвуча рок и хората се втурнаха с рев битка. Олрик гледаше как стомана разсича плът. Пехотинците се справяха далеч по-добре от рицарите, но понесоха много жертви от защитниците. Олрик едва издържаше да гледа. Никога преди не бе виждал подобна гледка, имаше толкова много кръв. Белият сняг бе отстъпил място на розов, а на някои отчаяни места, на тъмно-червен. Земята бе обсипана с части от тела, отрязани ръце, разцепени глави и откъснати крака. Стената от мъже се сливаше във вихрена маса плът, мръсотия, кръв и безкрайна какофония писъци. Не мога да повярвам, че това се случва, каза Олрик, изглеждайки зле и чувствайки се не по-различно. Това е моят град. Тези са моите хора. Моите мъже. Той се обърна към граф Пикаринг. Избивам собствените си мъже. Той се тресеше, лицето му бе почервеняло, а очите му се изпълваха с сълзи. Чувайки писъците и виковете, той стискаше дръжката на седлото си до болка. Почувства се безсилен. Сега съм крал. Не се чувстваше като такъв. Чувстваше се както на пътя близо до сребърната кана, когато онези мъже бяха притискали лицето му в прахта. Сълзите се лееха по бузите му. Олрик, стегни се. Изръмжа Пикаринг. Не трябва да позволяваш на хората си да те видят да плачеш. Ярост припламна в Олрик и той се извъртя към графа. Не, не, погледни ги. Те умират за мен. Умират по моя заповед. Имат право да видят своя крал. Всички имат право да видят своя крал. Олрик обърса сълзите и хвана юздите си. Уморен съм от всичко това. Уморен съм да ми завират лицето в прахта. Няма да го търпя. Уморих се да бъда безсилен. Това е моят град, построен от моите предтечи. Ако хората ми искат да се бият, то нека в името на Марибор разберат, че се бият с мен. Принцът постави шлема си, изтегли големия бащин меч и пришпори коня си не към окопите, а към самата порта на замъка. Олрик, не! Извика подире му граф Пикаринг. Звезда, звезда, звезда! Мейсън се стрелна напред и стовари чука си върху шлема на първия изпречил се пред погледа му страж. Усмихвайки се възхитено на добрия си късмет, му взе меча и погледна нагоре. Тълпата бе достигнала главната порта на града. Големият четириколен барбакан от сив камък се издигаше над тях като чудовищен звяр. Гъмжеше от стражи, шокирани от гледката на възстаналия срещу тях град. Изненадата и придружаващата паника дадоха на тълпата достатъчно време да разчисти улиците и стигне до Кордегардията. Мейсън чу Диксън да крещи за принц Олрик, но принцът бе последното нещо, за което ковачът си мислеше. Мейсън си избра следващата цел, висок страж, потънал в дуел с метач от занаятчийска. Мейсън го промуши в мишницата и заслуша писъците му, докато завърташе острието. Метачът му се ухили и Мейсън стори същото в отговор. Бе убил само двама, но вече ця лепнеше от кръв. Туниката му бе подгизнала и прилепваше плътно към гърдите му. Не можеше да различи дали пот или кръв се стича по лицето му. Ухилката, която бе показал на метача, остана залепена на лицето му от въодушевлението и трепета. Това е свобода. Това е живот. Сърцето му биеше оглушително, а главата му се въртеше като чепил. Мейсън отново замахна с меча си, този път към мъж, който вече се бе отпуснал на едно коляно. Замахът му бе толкова силен, че острието премина през половината врат. Срита мъртвеца на страна и оповести победата си с силен вик. Не казваше нищо, думите бяха без стойност в такъв момент. Изливаше яростта, която туптеше в сърцето му. Отново бе човек, силен човек, страховит човек. Разнесе се звук на рок и Мейсън погледна нагоре още веднъж. Капитан от стражата на замъка бе на крепостния вал, крещейки заповеди и събирайки войниците си. Те се подчиниха и се подредиха отново в редици, опитвайки се да защитават портата дори и докато тълпата се приближаваше.
Мейсън пристъпваше през калната, напоена с кръв земя, сега хлъзгава под краката му. Огледа се и си избра нова жертва. Застанал с гръб към него стражник се оттегляше в отговор на гласа на капитана си. Ковачът се прицели във врата му, възнамерявайки да отсече главата. Неопитността му с меч го накара да се прицели прекалено високо и острието отскочи от шлема с шумно иззвъняване. Вдигна меча си за нов удар, но в този миг мъжът неочаквано се обърна. Мейсън усети остра, изгаряща болка в стомаха. В миг цялата му сила и ярост се стопиха. Изпусна меча си. По-скоро видя, отколкото почувства, как пада на колене. Погледна надолу към източника на болката и видя войника да издърпва меч от стомаха му. Мейсън не можеше да повярва на очите си. Как може цялата тази стомана да излезе от мен? Ковачът усети топла влага по ръцете си, докато инстинктивно ги притисна към раната. Опита се да задържи органите си, докато кръвта изтичаше през широкия поне един фут разрез. Вече не си чувстваше краката и лежеше безпомощен, когато за свой ужас видя войника да замахва отново, този път към главата му. Звезда, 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 Олрик се понесе към каменния барбакан. Моментално граф Пикаринг, Молвин и маршал Гарет поведоха резервните рицари след него. Стрели се сипеха от парапетите над портите. Една отскочи от забралото на Олрик, а друга се заби в рога на седлото му. Конят на сър Синклеър бе оцелен отстрани, карайки го да се изправи внезапно, но рицарят остана на седлото. Безброй други се забиха в земята. Разяреният принц отиде директно до портата и като се изправи в стремената, изкрещя. Аз съм принц Олрик Брендън Есендън. Отворете тази врата в името на своя крал. Олрик не бе сигурен дали някой го е чул, докато седеше там с вдигнат високо над главата меч. А дори и да го бяха чули, нямаше причина да не очаква друга стрела да долети и сложи край на живота му. Зад принца останалите рицари се разпръсваха, докато маршалът се опитваше да построи стена около своя монарх. Друга стрела не долетя, но и портата не се отвори. Олрик, изкрещя граф Пикаринг, трябва да се върнеш обратно. Аз съм принц Олрик Есендън. Отворете портата веднага. Изиска отново той и този път свали шлема си и го хвърли настрани, оттегляйки коня си да се вижда от стената. Олрик и останалите чакаха. Граф Пикаринг и Молвин ужасено се взираха в принца и се опитваха да го убедят да се отдалечи от портата. За няколко изпълнени с напрежение мига нищо не се случи, докато принцът и телохранителите му стояха и се взираха към парапетите. Отвътре можеха да чуят звуци на битка. От стените на града се разнесе вик. Принцът! Отворете вратите! Пуснете го! Това е принцът! Още викове, писък и сетне в масивната порта се появи пролука, разширила се с отдръпването на големите врати. В града цареше пълна бъркотия, докато униформени пазачи се сражаваха с тълпа облечени като калайджи, носещи самоделна броня или откраднати шлемове граждани. Олрик не спря. Пришпори коня си и се впусна в тълпата. Молвин, граф Пикаринг, сър Ектън и маршал Гарет се опитваха да осигурят закрила за краля си, но от такава имаше малко нужда. При вида му защитниците положиха оръжие. Бързо се разчу, че принцът е жив и тези, които го видяха да галопира към замъка, размахал бащиния си меч, крещяха радостно. Звезда, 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 Ройс чу рога, докато стоеше прикован към стълбите на кулата. Звучи като че вън има битка, спомена Магнус. Чудя се кой ли ще победи, джуджето почеса брадата си. В тази връзка, чудя се кой се бие. Не се интересуваш особено от делата на работодателя си, нали? Каза Ройс, изучавайки стените. Когато се опита да забие клин в една пролука, камъкът се пропука като черупка на яйце. Джуджето казваше истината. Само ако е свързано с работата. Впрочем, на твое място не бих правил това. Извади късмет, че не оцели свързваща нишка. Ройс тихичко изруга. Ако искаш да бъдеш услужлив, защо не ми кажеш как да се изкача и сляза? Кой е казвал нещо за услужливост? Джуджето му се ухили неприятно. Прекарах половин година над този проект. Не желая да прекатуриш всичко в първите минути. Искам да се насладя на момента. Всички ли джуджета са толкова извратени? Мисли за това като да си построил пясъчен замък и да искаш удоволствието да го видиш разрушен от вълна. Цялото ми внимание е изострено да видя кога и как най-сетне ще се срути. Дали ще бъде погрешна стъпка, загуба на равновесие или нещо удивително и неочаквано? Ройс извади кинжала си и го задържа за острието, за да може дребосъкът да го види. Наясно ли си,
че мога да ти забия това в гърлото. Бе мнима заплаха, защото не би се осмелил да хвърли такъв съществен инструмент. И все пак очакваше реакция на страх или поне подигравателен смях. Джуджето не направи нито едно от двете. То се взираше в оръжието с широко ококорени очи. Откъде си се здобил с това острие? Ройс подбели очи невярващо. Малко съм зает, ако не възразяваш, възобнови изследванията на стълбите. Изучаваше начина, по който се извиваха нагоре и около централното стъбло на колата, как горните стъпала оформяха тавана за тези под тях. Погледна нагоре, сетне зад себе си. Стъпалото, на което съм, не пропада докато стоя на него, каза си Ройс, но достатъчно силно, за да може джуджето да го чуе. Пада само щом стъпе на следващото. Да, доста находчиво, нали? Както можеш да си представиш, доста се гордея с работата си. Първоначално я бях замислил като причинител на смъртта на Ариста. Брага ме нае да изглежда като инцидент. Разнебите на стара кула в кралското жилище се срутва и принцесата е премазана. За съжаление след бягството на Олрик той промени решението си и нареди вместо това да я екзекутират. Помислих си, че никога няма да видя плодовете на тежкия си труд, но ето те теб. Колко мило от твоя страна. Всички капани си имат слабо място, каза Ройс. Той погледна нагоре по стълбите и внезапно се усмихна. Приклявайки, той подскочи напред не едно, но две стъпала. Средното стъпало се измъкна от мястото си и полетя надолу, но онова, от което бе скочил, остана. Без следващо стъпало, забеляза той, сега то е стабилно, нали? Много умно, отвърна джуджето, видимо разочаровано. Ройс продължи да прескача по две стъпала наведнъж, докато зави нагоре и се скри от погледа на джуджето. Докато се изкачваше, чу Магнус да крещи. Няма смисъл. Разстоянието на дъното е твърде голямо, за да го прескочиш. Все още си в капан. Звезда, звезда, звезда. Ариста бе свита на леглото си, когато чу някой пред вратата. Вероятно бе онова отвратително джудже или самият брага идваше да я отведе на делото. Чуваше остъргване и глухи удари. Спомни си твърде късно, че не е затворила вратата с бижуто си. Отправи се към нея, но преди да я достигне, вратата се отвори. За нейна изненада, не беше нито брага, нито джуджето. Наместо тях на прага стоеше един от крадците от тъмницата. Принцесо, с това казаното от Ройс се изчерпи, докато той влизаше с почтително, макар и кратко кимване в нейна посока. Бързо я подмина, изглеждаше, че търси нещо, очите му шареха по стените и тавана на спалнята й. Ти? Какво правиш ти тук? Жив ли Олрик? Нищо му няма, отвърна Ройс, докато се движеше из стаята. Погледна през прозорците и изследва материята на завесите. Е, това няма да свърши работа. Защо си тук? Как се озова тук? Видяхте ли е Срахаддон? Какво каза той на Олрик? Сега съм малко зает, ваше височество. Зает? С какво? Спасявам ви, но ще призная, че за сега не се справям особено добре, без да поиска разрешение, той разтвори гардероба и започна да рови из дрехите. Сетне премина към чекмеджетата на скрина. Какво търсиш из дрехите ми? Опитвам се да измисля начин да се измъкнем от тук. Подозирам, че кулата ще се срути след няколко минути и ако скоро не я напуснем, ще умрем. Разбирам, каза простичко тя. Защо просто не слезем по стълбите? Тя се изправи и се промъкна до прага. Велики Марибор! Изкрещя при вида на липсващите стъпала. Можем да използваме тези, но най-долните 6 или 7 са изчезнали. Твърде е далеч, за да се скочи в коридора. Надявах се евентуално да скочим през прозореца в рова, но това изглежда като незабавна смърт. О, беше всичко, което тя може да каже. Покри устата си с длан, за да не позволи на зараждащия се писък да излезе. Прав си. Не се справяш много добре. Ройс погледна под леглото и сетне се изправи. Момент, вие сте магиосница, нали? Срахаддон ви е учил на магии. Можете ли да ни свалите долу? Да ни повдигнете, превърнете в птици или нещо подобно? Ариста се усмихна неловко. Така и не успях да науча много от Срахаддон. И определено не е автолевитация. А можете ли да повдигнете камък или дъска, на която да стъпим? Тя поклати глава. Ами превръщането в пилци. Дори и да можех, което не е по силите ми, щяхме да си останем такива, защото нямаше да мога да ни трансформирам обратно.
Значи магията отпада, каза Ройс и започна да издърпва пухения дюшек от леглото й, разкривайки въжения матрак отдолу. Помогнете ми тогава да развържа леглото ви. Въжето не е достатъчно дълго, за да стигне до основата на кулата. Не е и необходимо, отвърна той, прекарвайки въжето през дупките в рамката. Кулата потрепери от покрива се посипа прах. Ариста задържа дъха си за миг, сърцето й бясно лупаше в очакване на внезапно сриване, но постройката се намести и успокои. Определено времето ни изтича, Ройс нави въжето през рамо и се отправи към вратата. Ариста поспря само за момент, за да хвърли поглед към тоалетката и четките, които нейният баща й бе дал, сетне се понесе към останките от стъпала. Ще трябва да скачате надолу. Оставащите стъпала би трябвало да са достатъчно здрави и ще е по-лесно от изкачването. Просто се уверете, че не скачате прекалено далеч, но ако го сторите, ще се опитам да ви хвана. С тези думи той скочи две стъпала надолу с такава лекота, че тя се почувства засрамена от липсата си на увереност. Ариста стоеше на прага и се поклащаше напред-назад, фокусирайки се върху първото стъпало. Тя подскочи, но не бе разчела скока си правилно и се приземи малко по-напред. Бясно размахвайки ръце, тя се олюля на края, борейки се отчаяно да не падне. Ройс протегна ръце, готов да я улови, но тя възстанови равновесието си. Треперейки леко, тя се пое дълбок дъх. Не надскачайте. Припомни крадецът. Не думай, помисли си тя. Като че вече не научих този урок. Вторият скок бе по-лесен, а третият още повече. Скоро тя влезе в ритъм и се движеше надолу по стълбите с бърза крачка, следвайки Ройс, който почти танцуваше. Почти бяха стигнали дъното, когато крадецът спря. Продължавайте, каза и той. Спрете на последното стъпало и ме чакайте там. Тя кимна, докато той свали въжето от рамото си и започна да го връзва за стъпалото, на което стоеше. Ариста продължи да скача надолу, напомняйки си да не бъде прекалено уверена. Когато стигна до началото на стълбището, увереността бързо я напусна. Зеещата дупка, която изчезваше в мрак, бе достатъчна, за да я хвърли отново в ужас. Е, принцесо! Обади се джуджето. То стоеше в коридора при отворената врата, хилейки се и разкривайки пожълтелите си зъби. Наистина не очаквах да те видя отново. Къде е крадецът? Намери ли смъртта си на дъното? Отвратителен малък звяр. Изкрещя тя. Кулата се размести още веднъж. Треперенето й накара Ариста да залитне на стъпалото и сърцето й да забие силно от страх. Облаци прах и каменни късове се посипаха, трополейки по стъпалата и стените. Ариста се сви, прикривайки глава с ръце, докато треперенето спря и отломките се отложиха. Тази стара кула почти е готова да падне, злорадно обяви джуджето. Колко жалко да си толкова близо до безопасността и все пак тъй далеч. Ако само беше жаба, би могла да прескочиш. Но сега не разполагаш с изход. Намотка въже падна отгоре. Завързано за стъпало, въжето се поклащаше между принцесата и джуджето. Ройс се спускаше като паяк по крехката нишка. Когато се изравни с Ариста, той спря и започна да се люлее. Ето това вече е впечатляващо. Възкликна джуджето и кимна, изразявайки одобрението си. Ройс се приземи на стъпалото до Ариста и върза въжето около кръста си. Трябва само да се залюлеем. Просто се дръжте за мен. Принцесата с радост обви ръце около раменете на крадеца и стисна здраво, колкото от страх, толкова и за безопасност. Можехте и да успеете, каза джуджето. За което имате уважението ми, но трябва да разберете, че си пази репутацията. Не мога да позволя някой да се разхожда насам-натам, хвалейки се, че се е отървал от мой капан. И то рязко затвори вратата. Звезда, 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 Елдриан чу звука на рок, докато се бе изправил срещу брага в коридора на кралските покои. Струва ми се, че Лайлин и стражите ще се позабавят малко, каза, подигравайки се на ерцхерцога. Подозирам, че началникът си има по-важна работа от това да се занимава с капризите на граф от Уорик, когато замъкът е нападнат. Жалко за теб, защото вече не мога да си позволя лукса да те държа жив, рече брага, хвърляйки се в атака още веднъж. Замахна към Елдриан с светкавични разсичания. Елдриан танцуваше надалеч, отстъпвайки все по-надолу и по-надолу по коридора.
Ерцхерцогът демонстрираше отлична форма, тежестта му бе пренесена на задния крак, докато само пръстите на предния докосваха земята, с изправен гръб, изпъната въоръжена ръка и другата повдигната в грациозна извивка. Дори пръстите на свободната му ръка бяха елегантно свити, като че държеше невидима чаша с вино. Дългата му черна коса, сред която се виждаха сребърни жилки, се сипеше до раменете му, а по лицето му нямаше и следа от изпотяване. Обратно, Елдриан действаше тромаво и неуверено. Меленгарският меч далеч отстъпваше на което и да е от собствените му остриета. Върхът потрепваше, докато той се опитваше да го държи стабилно с двете си ръце. Отстъпваше назад, старайки се да поддържа разстояние между двамата. Ерцхерцогът се стрелна отново. Елдриан парира и сетне се гмурна по край него, избягвайки на косъм контраудър, врязал се в стенен свещник. Възползва се от възможността да се втурне по коридора и да се вмъкне в параклиса. На криеница ли ще си играем сега? Предизвика го Брага. Брага влезе и бързо пристъпи до ултара, където стоеше Елдриан. Когато ерцхерцогът замахна към него, Елдриан отстъпи, приклекна, за да избегне помитащ удар, сетне отскочи от разсичане. Атаките на Брага рикошираха в статуите на Новрон и Марибор, отсичайки три божествени пръста. Сега Елдриан стоеше пред дървения аналой и очакваше следващата атака на ерцхерцога, като не го изпускаше от очи. Толкова поетично от твоя страна да умреш в същата стая като краля, каза Брага. Замахна отдясно и Елдриан отрази удара. Брага се завъртя на задния си крак и размаха меча си над главата в мощен насочен надолу удар. Очаквайки и разчитайки на тази атака, Елдриан се гмурна и се плъзна по корем по излъскания мраморен пот към вратата на параклиса. Изправи се на крака и се обърна. Ударът на Брага бе разцепил вертикалния фладер на аналоя. Бе замахнал толкова силно, че мечът се беше заклещил в дървото и ерцхерцогът се мъчеше да го изтегли. Елдриан затича към вратата, измъкна се, затвори я залости с меча си. Това ще те позабави, каза си Елдриан, спирайки да си поеме дъх. Звезда, звезда, звезда. Малкият червей. Изсъска Ариста през зъби. Кулата се разклати отново и този път се посипаха по-големи парчета. Един каменен блок се понесе към дъното, събаряйки стъпало само на няколко фута от тях. И двете се разбиха на късове при удара и полетяха в пропастта. С загубата на тези блокове, кулата започна да се изкривява и срутва. Дръжте се! Изкрещя Ройс, докато се отблъскваше от стъпалото. Двамата прилетяха над дупката до вратата. Той се хвана за голямата желязна халка и двамата застанаха на ръба на рамката. Заключил е, уведоми Ройс. Прокара една ръка през халката и откачи шперцовете от колана си. Започна да обработва ключалката с свободната си десница. Дълбок тътен се разнесе из замъка и внезапно вързаното около крадеца въже се разхлаби. Той пусна инструментите и изтегли кинжала си. Преряза въжето точно когато стъпалото, към което бе вързано, ги подмина. Сега се срутваше остатъка от кулата. Ройс заби кинжала си дълбоко в дървената врата, за да си осигури още една опора. Издълбаните от джуджето стени се разпръснаха на късове, летящи във всички посоки. Камък и скала ги засипваше, докато Ройс и Ариста се свиваха под мизерната защита на рамката. Голям колкото и умрук камък удари Ариста по гърба. Тя изгуби крехкото си равновесие и изкрещя, докато политаше надолу. Ройс моментално я сграбчи. Посягайки на слуки, бе хванал роклята и значителна част от косата й. Не мога да ви задържа. Изкрещя той. Уви крака около нея и увисна единствено на ръката, прокарал през халката на вратата. Пръстите на принцесата бясно се опитваха да се вкопчат в тялото му, докато най-сетне намериха колана. Ройс бе временно заслепен от облак прах и разбит камък. Когато облакът се оталожи, крадецът откри, че висяха на ослепителната слънчева светлина в това, което сега беше външната стена на централната кула. Останките паднаха в рова, натрупвайки камара на трошени скали 70 фута под тях. Събралата се заделото тълпа закрещя яхна, като ги сочеше. Това е принцесата. Извика глас. Можете ли да достигнете ръба? Попита Ройс. Не, ако се опитам, ще падна. Не мога. Рой се усети да се изплъзва отново и се опита да затегне краката си, но знаеше, че това няма да е достатъчно. О, не, пръстите ми. Изплъзвам се. Прокараната през халката ръка извиваше лошо рамото му. Роклята и косата на Ариста бавно се изсулваха от десницата му.
Принцесата отново се плъзгаше надолу, скоро щеше да я изпусне съвсем. Ройс усети подръпване. Вратата се отвори и силна рука се протегна и сграбчи Ариста. «Хванах ви», каза Едриан, докато издърпваше девойката. Сетне разтвори широко вратата, с което придърпа Ройс в коридора. Лежаха на пода изтощени и покрити с парченца скали. Ройс се изправи на крака и отупа дрехите си. «Помислих си, че я усещам да се отключва», каза, докато прибираше кинжала си от вратата. Едриан стоеше на прага, гледайки чистото синьо небе. «Ройс, харесва ми как си декорирал мястото». «Къде е джуджето?» попита Ройс, оглеждайки се. «Не го видях». «Ами брага, не си го убил, нали?» «Не. Заключих го в параклиса, но няма да е задълго. Което ми напомня, би ли ми заел меча си? Ти така или иначе няма да го използваш». Ройс му подаде фалкиона, който бе част от дегизировката като страж. Едриан взе оръжието, извади го от ножницата и го претегли в ръка. «Казвам ти, тези мечове са отвратителни. Тежки са и балансирани колкото пикаещо трикрако куче», сетне погледна към Ариста и каза, «Извинения, ваше височество. Как сте, принцесо?» «Вече съм много по-добре», тя се изправи на крака. «За протокола, квит сме, нали?» попита я Ройс. «Вие ни измъкнахте от затвора и отървахте от ужасна смърт, а сега ние ви спасихме». «Добре», съгласи се тя, почиствайки раздраната си рокля от пръхта. «Но бих искала да изтъкна, че моето спасяване не включваше такова близко запознанство с смъртта», тя прокара пръсти през косата си. Това наистина болеше. Падането щеше да боли още повече. От коридора се разнесе силно прогърмяване. «Трябва да вървя», каза им Едриан. Негова светлост се е измъкнал. «Внимавай», извика Ариста подире му, той е прочут фехтовчик. «Омръзна ми да слушам за това», изръмжа Едриан, докато затича обратно по коридора. Не бе отишъл далеч, когато брага се появи иззад дъгъла. «Значи я измъкнахте», изкрещя той. «В такъв случай ще трябва да я убия лично». «Страхувам се, че първо ще трябва да се справиш с мен», каза му Едриан. «Това няма да е проблем». Ерцхерцогът нападна Едриан, замахвайки яростно към него. Побеснелият брага го засипа с удари. Едриан се опитваше да отрази ожесточените атаки, които следваха толкова бързо, че въздухът свистеше. С изписана на почервенялото си лице омраза, канцлерът продължаваше да засипва Едриан с атаки. «Брага!» изкрещя Олрик от дъното на коридора. Ерцхерцогът се обърна задъхан. «Звезда, звезда, звезда!» Едриан видя принца, застанал в далечния край на коридора. Бе облечен в броня и бял плащ, обагрен с кръв. Ръката на Олрик почиваше на дръжката на прибрания меч, а до него бяха Пикарингови и Съректън. Всеки от тях имаше сериозно и мрачно изражение. «Свали оръжието!» нареди принцът с мощен глас. «Всичко свърши! Това е моето кралство!» «Дребно малко същество!» изруга брага. Остави Едриан и закрачи към принца. Едриан не го последва. Вместо това се присъедини към Ройс и принцесата, за да наблюдава. «Нима мислиш, че целта ми беше скъпоценното ти дребно кралство?» изрева брага. «Това ли си мислиш? Опитвах се да спася света, глупци. Погледнете тоя червяк принц». Обърна се и посочи Ариста. «И нея също. Те не са човеци, подобно на баща си». С все още почервеняло лице брага продължи да се приближава към Олрик. «Вие може и да искате буклуци да ви управляват, но не аз. Не и докато това тяло още си поема дъх». Брага се втурна напред, вдигайки меча си в движение. Когато Олрик се озова в обхвата му, замахна надолу. Преди принцът да може да реагира, атаката бе отбита. Елегантна рапира пресрещна острието на брага. Граф Пикаринг задържа меча на брага във въздуха, докато Съректън отвеждаше принца в безопасност. «Виждам, че този път си носиш меча. Значи този път няма да има оправдания, мили ми графе», каза брага. «Няма да има нужда от такива. Ти си предател към короната и в памет на моя приятел Амрат, ще сложа край на това». Остриетата проблеснаха. Пикаринг бе не по-малък майстор на фехтовката от брага и двамата се движеха елегантно, а мечовете като че бяха продължение на телата им. Молвин и Фанан се втурнаха напред, но Ектън ги спря. «Тази битка е на баща ви». Пикаринг и брага се биеха с намерението от двубоя да остане само един оцелял.
Удари се стрелваха по-бързо, отколкото окото можеше да проследи, смъртоносните остриета пеейки едно на друго, сблъсквайки се в хор. Невероятно лъскавото острие на рапирата на Пикаринг отразяваше слабата светлина в коридора и сияеше, стрелвайки се във въздуха. Проблясваше и сипеше искри, когато стомана срещнеше стомана. Брага се хвърли, леко разрязвайки страната на Пикаринг и при обратния замах го удари плитко през гърдите. Пикаринг едва блокира второто намушкване с бързо париране, което му позволи да отправи удар над главата. Брага издигна меча си, за да отбие, но Пикаринг не обърна внимание на защитата. Той замахна надолу бързо и силно, стрелвайки светлина от меча си. Елдриан инстинктивно се сви. Високият, пресилен удар щеше да остави Пикаринг уязвим за фатален контраудар от Брага. Тогава мечовете се сблъскаха. Проблесна ярка искра, докато острието на Пикаринг разряза меча на Брага на две. Ударът на графа продължи необезпокояван към гърлото на ерцхерцога. Безглавна и яд канцлер се строполи на колене, а главата му тупна на фут от него. Моловин и Фанан отърчаха при баща си, сияещи с очевидна гордост и облегчение. Олрик изтича при сестра си, която стоеше между двамата кръдци. Ариста! Изкрещя той, докато я прегръщаше. Благодаря на Марибор, че си добре. Не си ми сърдит. Запита тя, докато се отделяше от него с изненада в гласа. Олрик поклати глава. Дължа ти живота си, каза той, прегръщайки я отново. А що се отнася до вас двамата? Започна той, поглеждайки към Ройс и Елдриан. Олрик, прекъсна го Ариста, вината не е тяхна. Те не са убили татко и не искаха да те отвличат. Бе мое дело. Аз бях тази, която ги принуди. Те не са направили нищо. О, тук бъркаш, мила сестро. Направиха изключително много, Олрик се усмихна и постави ръка на рамото на Елдриан. Благодаря ви. Надявам се няма да ни удържите за кулата, каза Елдриан. Но ако го сторите, вината беше на Ройс и трябва да бъде от неговия дял. Олрик се изкикоти. Моя вина. Изръмжа Ройс. Намери онази малка брадата заплаха и си вземи заплатата от дребната му кожица. Не разбирам, каза Ариста, изглеждайки объркана. Искаше да ги екзекутираш. В грешка си, мила сестро. Тези двама прекрасни мъже са кралските защитници на Есендън и изглежда, че са свършили чудесна работа днес. Ваша светлост, маршал Гарет се появи в коридора и се приближи към графа, хвърляйки кос поглед към мъртвото тяло на Брага. Замъкът е обезопасен и наемниците бяха избити или избягаха. Изглежда дворцовата стража е все още лоялна на рода Есендън. Благородниците нямат търпение да разберат за състоянието на събитията и чакат в съда. Добре, отвърна графът, кажи им, че негово величество скоро ще им говори. И би ли изпратил някой да почисти тази бъркотия? Маршалът се поклони и излезе. Олрик и сестра му вървяха по коридора, хванати ръка за ръка. Елдриан и Ройс ги следваха. Дори и сега ми е трудно да повярвам, че е способен на подобно предателство, каза Олрик, поглеждайки надолу към тялото на Брага. Голяма локва кръв се простираше по пода и Ариста повдигна роклята си, докато преминаваше. Какво беше цялата тази тирада, че не сме били човеци? Запита Ариста. Той беше очевидно луд, каза епископ Салдор, приближавайки се заедно с Арчибалд Белантайн. Макар Елдриан да не бе срещал епископа лично, знаеше кой е. Салдор поздрави принца и принцесата с топла усмивка и бащинско изражение. Толкова е хубаво да ви видя, Олрик, каза той, поставяйки ръце на раменете на младежа. И моя мила Ариста, никой не се радва повече от мен на невинността ти. Трябва да те помоля за прошка, мила, тъй като бях подведен от двойчо ти. Трябваше да послушам сърцето си и да осъзная, че ти не би могла да извършиш делата, в които той те е обвинявал, той нежно я целуна първо по едната буза, после по другата. Епископът погледна към окървавения пот. Страхувам се, че вината от краля убийството е тежала прекалено много на бедния човек и накрая той загубил ума си изцяло. Може би той е бил убеден, че сте мъртъв, Олрик и виждайки ви в коридора, ви е взел за призрак или надигнал се от гроба демон, дошъл да го измъчва. Може би, каза скептично Олрик. Поне сега всичко свърши. Ами джуджето? Запита Ариста. Джуджето? Повтори Олрик. Откъде знаеш за джуджето? То беше заложило капана в кулата. Почти уби мен и Ройс. Някой знае ли къде се е дянало? Преди малко беше тук. Той е отговорно за много повече от това.
Молвин, изтичай и кажи на маршала незабавно да организира търсене, заповяда Олрик. Веднага, кимна Молвин и се втурна. Аз също се радвам да видя негово височество жив и здрав, каза на принца Арчибалд. Бе ми казано, че сте мъртъв. И си тук да почетеш паметта ми. Тук съм по покана. Кой те е поканил? Запита Олрик и погледна към трупа на брага. Той. Каква работа имат в Меленгар империалистки граф от Орик и ерцхерцог предател? Бе най-сърдечно посещение, уверявам ви. Олрик го прониза с поглед. Изчезвай от кралството ми. Или искаш да те затворя като конспиратор? Няма да посмеете, отвърна Арчибалд. Аз съм васал на краля Телред. Затворете ме или дори се отнесете грубо с мен и рискувате война, борба, която Меленгар не може да си позволи, особено сега под ръководството на неопитно момче. Олрик изтегли меча си и Арчибалд отстъпи две крачки назад. Изведете графа преди да съм забравил, че Меленгар има мирно споразумение с Орик. Времената се променят, ваше височество, каза му Арчибалд, докато стражите го ескортираха. Новата империя наближава и в новия ред няма място за архаични монархии. Няма ли някакъв начин да го хвърля в тъмницата, дори и за няколко дни? Олрик попита Пикаринг. Може би да го обвиня в шпионаж. Преди Пикаринг да отговори, епископ Салдор се намеси. Графът е твърде прав, ваше височество. Всеки акт на враждебност към Белантайн би бил прият от краля Телред като проява на война срещу Чадуик. Помислете как бихте реагирали, ако граф Пикарин бъде обесен в Акуеста. Етелред би се поколебал колкото вас. Освен това графът само се перчи. Той е млад и просто се опитва да звучи важно. Простете младостта му. Нима вие не сте правили грешки в преценката си? Може би, промърмори Олрик. И все пак подозирам, че змията не планира нищо добро. Ще ми се да имаше някакъв начин да му дам урок. Ваше височество. Запита Едриан, спирайки го. Ако не възразявате, Ройс и аз имаме приятели в града, които бихме желали да нагледаме. Да, разбира се, вървете, отвърна Олрик. Но още не сме уредили плащането. Направихте ми голяма услуга, каза, поглеждайки нежно към сестра си. Настоявам да спазя думата си. Назовете цената си. Ако не представлява проблем, ще обявим това по-късно, каза Ройс. Разбирам, принцът прояви оттенък на загриженост. Но се надявам, че ще бъдете разумни в исканията си и няма да банкрутирате кралството. Трябва да говориш пред съда, каза Пикаринг на Олрик. Олрик кимна и заедно с Ариста заслизаха по стълбите. Пикаринг остана с двамата кратци. Мисля, че има шанс хлапето да стане добър крал, каза той, щом принцът се отдалечи достатъчно. Преди имах известни съмнения, но той изглежда се е променил. По-сериозен и по-уверен е. Значи мечът в крайна сметка е вълшебен. Едриан посочи към рапирата. Моля. Пикаринг погледна към висящото на бедрото му острие и се ухили. Нека кажем, че ми дава преимущество по време на битката. Това ми напомня, защо се оставяше на брага да те победи. Какво имате предвид? Видях ви да се биете, когато се появихме. Стойката ти бе защитна, всичките ти удари, отбивания и блокове. Не атакува нито веднъж. Бях изплашен, излъга Едриан. Брага бе спечелил прекалено много награди, а аз нямах нито една. Пикаринг изглеждаше объркан. Но тъй като не си благородник, ти нямаш право да участваш в турнири. Едриан сви устни и кимна. Сега като го споменавате, предполагам сте прав. Най-добре се погрижете за тези рани, ваша светлост. Кървите върху прекрасната туника. Пикаринг погледна надолу и изглеждаше изненадан да види разреза, който брага му бе нанесъл през гърдите. О, да, това няма значение. Туниката така или иначе е разрушена от срязването, а кървенето изглежда е спряло. Молвин се завърна и отиде при тях. Застана до баща си и го прегърна през кръста. Организирах войници, които да търсят джуджето, но за сега неуспешно, въпреки лошите новини, той се усмихваше. Защо си се ухилил така? Запита баща му. Знаех си, че можеш да го надвиеш. По едно време се съмнявах, но дълбоко в себе си знаех. Графът кимна и замислено изражение изгря на лицето му. Погледна към Едриан. След толкова години на съмнение, бе проява на съдбата да получа възможността да победи брага, особено пред очите на синовете си. Едриан кимна и се усмихна. Истина е. Настъпи пауза,
през която Пикаринг изучаваше лицето му и сетне постави ръка на рамото на Едриан. Да си призная, радвам се, че не си благородник, господин Едриан Блекуотър, наистина се радвам. Идвате ли, ваша светлост? Запита се Ректън и Пикарингови се оттеглиха. Не си щадил брага, за да може Пикаринг да го убие, нали? Запита го Ройс, когато двамата останаха сами в коридора. Разбира се, че не. Въздържах се заради смъртното наказание за убийството на благородник от обикновен човек. Знаех си, Ройс звучеше облегчен. За миг си помислих да не си се прекачил от каруцата на добродетелта във водачество на целия керван. Аристократите може и да изглеждат дружелюбни, но ако го бях убил, можеш да бъдеш сигурен, че нямаше да ме потупат по гърба и да кажат добра работа. Въпреки, че и те го искаха мъртъв. Не, най-добре е да се отбягва убийството на благородници. Поне не и пред свидетели, добави Рой с широка усмивка. Докато се отправяха извън замъка, чуха гласа на Олрик да отеква. Бе изменил на короната и е отговорен за убийството на баща ми. Опита се да ме убие и да екзекутира сестра ми. Ала благодарение на мъдростта на принцесата и героизма на други, днес аз стоя пред вас. Това бе последвано от аплодисменти и овации. Глава 10. Денят на коронацията. 79 души бяха умрели, а над 200 носеха рани от това, което се прочу като битката за Медфорд. Навременната атака на гражданите при портата бе ускорила влизането на принца в града и вероятно спасила живота му. Щом като новините за завръщането на Олрик се разнесоха, всяка съпротива приключи. Това възстанови мира, но не и реда. Няколко часа след битката скитащи банди се възползваха от възможността да обират магазини и складове, главно по брега на реката. Обощар умря, защитавайки работилницата си, а кошничар бе пребит лошо. В добавка към всеобщите кражби, шерифът, двамата му помощници и лихвар бяха убити. Мнозина виждаха в това разчистване на стари сметки. Убийците така и не бяха идентифицирани, а никой не си даваше зор да търси обирджиите. Накрая нямаше и един арестуван, бе достатъчно, че насилието свърши. Повечето отпаднали е по време на битката сняг се бе стопил през следващите няколко дни, оставяйки само скрити в сенките мръсни ивици. Но времето си оставаше студено. Официално бе дошъл краят на есента и зимата бе пристигнала. Тиха тълпа стоеше изложена с часове на вледеняващите ветрове пред кралската крипта, докато изваждаха тялото на Амрак за официалното държавно погребение. Мнозина други бяха погребани този ден. Погребенията позволиха на града да се пречисти от скръпта и бяха последвани от едноседмичен жалеен период. Сред мъртвите бе Лайлин, придворният началник стража на Есендън. Бе паднал, докато ръководеше защитата на портата. Така и не се разбра дали е бил предател или просто заблуден от лъжите на ерцхерцога. Олрик прие второто и нареди да го погребат с пълни почести. Мейсън Грамън бе мъртъв, но Диксън Тафт, управител на розата и будилът загуби само дясната си ръка над лакътя. Той, както и мнозина други, биха напуснали този свят, ако не бяха усилията на Гуенделанси и момичетата й. Оказа се, че от проститутките стават отлични медицински сестри. Онези осъкътени и ранени, които нямаха близки, които да се грижат за тях, изпълваха публичния дом с седмици. Когато в замъка разбраха за това, им изпратиха храна, лекарства и чершафи. Из Мейленгар се разнесоха новините за героичното поведение на Олрик при портите. Как оцелял в облака от стрели, за да хвърли храбро шлема си и да ги предизвика отново, от това ставаха чудесни кръчмарски истории. Малцина бяха имали високо мнение за сина на Амрат преди битката, но сега в многобройни очи той стана герой. След няколко дни из таверните започна да се разпространява и една друга история. Тази чудата небивалица разказваше как двама престъпници, несправедливо обвинени в убийството на краля, се измъкнали от ужасяваща смърт като отвлекли принца. Историята биваше украсявана при всяко следващо разказване, докато накрая същите крадци бяха тръгнали на безгрижно пътешествие в провинцията с престолонаследника, връщайки се точно на време, за да спасят принцесата от кулата, секунди преди срутването. Някои дори твърдяха, че помогнали на крадците да спасят принца от крайпътна екзекуция, а други настояваха, че лично видели принцесата и един от престъпниците да висят на кулата след сриването й. Въпреки старателните търсения, отнелото живота на краля Джудже изчезна. Олрик разлепи обявления за награда от 100 златни тенента на всеки кръстопът и по всички кръчми и църкви в кралството.
Патрули не оставиха необходен друм, претърсвайки плевни, складове, мелници и дори подмостовете, ала не го откриха. След траурната седмица започна работата по възстановяването на замъка. Отломките бяха разчистени и архитектите изчислиха, че ще им е нужна поне година, за да възстановят кулата. Макар прапорецът с сокола да се развяваше над замъка, принц Олрик не се показваше много в града. Той оставаше изолиран в управленческите зали, затрупан с стотиците си задължения. Граф Пикаринг с синовете си остана в замъка в качеството на съветник. Той помагаше на младия принц да заеме бащината си роля. На месечината от погребението на крала Мрак бе проведена коронацията на принца. По това време снеговете се бяха завърнали и градът беше отново побелял. Всички дойдоха на церемонията, но само малка част можаха да се поберат в Мареската катедрала, където се състоя коронацията. Болшинството съзря новия си крал си само за малко, докато той се връщаше в замъка в открита карета или докато стоеше на балкона под съпровода на тръмпети. Празненствата продължиха цял ден. Певци и артисти бяха наети да забавляват гражданите. Замъкът дори осигури безплатна бира и редици отрупани с всякаква храна маси. Вечерта, която настъпи по-рано заради скъсяването на деня, хората се изсипаха в местните кръчми и странноприемници, които бяха пълни с извънградски посетители. Местните разказваха историята на Медфордската битка и станалата вече прословута легенда за принц Олрик и кръдците. Тези истории все още бяха популярни и не показваха признаци за скорошно изчерпване. Денят бе изтощителен и в крайна сметка дори и светлините в публичните домове угаснаха. Една от малкото сгради, където все още имаше светлина, се намираше на улица Занаятчийска. Бе представлявала шапкарница, но предният собственик, Лестър Фърл, бе умрял в провелата се преди месец битка. Някои казваха, че шапката му с перо привлякла вниманието на нечия брадва. От тогава дървеният банер с украсена роялистка шапка бе останал над вратата, но на витрината нямаше стока. Дори късно през нощта в магазина светеше и все пак никой не бе видян да влиза или излиза. Дребосък в проста роба поздравяваше онези, които бяха достатъчно любопитни, за да почукат. Зад него посетителите можеха да видят стая, изпълнена с изчистени и изсушени животински кожи. Повечето бяха накиснати във ванички или висяха опънати в рамки. Имаше късове пемза, игли и конци изгънати парчета пергамент, струпани подредено по край стените. Стаята също приютяваше три бюра, върху чиято повърхност лежаха големи листове пергамент с внимателно изписан текст. Бутилки с мастило лежаха по рафтовете и в отворените чекмеджета. Мъжът бе винаги любезен и когато го запитваха какво предлага, той отговаряше – нищо. Той просто пишел книги. Тъй като малцина можеха да четат, въпросите обикновено приключваха тук. Фактът бе, че в магазина имаше много малко книги. Майрън Ланаклин седеше сам. Написа половин страница от Григорския трактат върху имперското обичайно право и сетне спря. Стаята бе студена и тиха. Изправи се, отиде до прозореца и се вгледа в тъмната, заснежена улица. В град с повече хора, отколкото бе виждал за целия си живот, той се чувстваше невероятно самотен. Месец беше изминал, но той бе приключил само половината от първата си книга. Прекарваше по-голямата част от времето си като просто си седеше. В тишината му се струваше, че долавя как братята му произнасят вечернята. Избягваше да спи заради кошмарите. Започнаха на третата нощ от престоя му в магазина и бяха отвратителни. Видения на пламъци и звуци на молби от собствената му уста, докато гласовете на семейството му замираха в ада. Всяка нощ те умираха отново и всяка сутрин той се събуждаше на студения пот на стаичката, в по-изолиран и по-тих от абатството свят. Липсваха му домът и сутрешните разговори с Рениан. Олрик бе спазил обещанието си. Новият крал на Меленгар му предостави без наем магазина, както и всички необходими за създаването на книгите материали. Цената никога не бе представлявала проблем. Майрън трябваше да бъде щастлив, ала се чувстваше все по-отчаян с всеки изминал ден. Макар да разполагаше с повече храна от когато и да било и да нямаше абат, който да му брои залците, той ядеше малко. Апетитът му се бе стопил заедно с желанието да пише. Когато първоначално бе пристигнал в магазина, се бе чувствал длъжен да замени книгите, но дните отлитаха, а той седеше сам и объркан. Как би могъл да ги замени? Те не бяха изчезнали. Полица не стоеше празна, никаква библиотека не ги очакваше.
Какво би правил, ако някога приключеше делото си? Какво щеше да стори с книгите? Какво щеше да стане с тях? Какво щеше да стане с него? Те нямаха дом, той също. Майрън седна на дървения под въгъла, придърпвайки колене към брадичката си и отпусна глава на стената. Защо аз трябваше да бъда единственият оцелял? Промърмори в празната стая. Защо трябваше да бъда оставен? Защо съм прокълнат с безпогрешна памет, за да си припомням всяко лице, всеки писък, всеки плач? Както обикновено, Майрън заплака. Нямаше кой да го види, така че той остави сълзите необезпокоявани да обливат бузите му. Плачеше на пода в трепкащата светлина на свещта и скоро заспа. Потропването на вратата го стресна и той се изправи. Надали бе спал дълго, защото свещта още гореше. Отиде до вратата и открехвайки я, надникна навън. На прага стояха двама в тежки зимни наметала. Майрън, ще ни пуснеш ли или ще ни оставиш да замръзнем? Едриан, Ройс? Възкликна монахът, докато разтваряше вратата. Незабавно прегърна Едриан и сетне се обърна към Ройс, решавайки след кратка пауза, че за него ръкостискането ще е по-подходящо. Мина известно време, каза Едриан, очиствайки снега от ботушите си. Колко книги си приключил? Майрън изглеждаше смутен. Имах известни затруднения с аклиматизацията, но ще ги довърша. Не е ли чудесно това място? Каза, опитвайки се да звучи искрен. Бе много любезно от страна на Негово Величество да ми предостави всичко това. Имам достатъчно пергамент за години напред, а мастилото? За него изобщо няма да отварям дума. Както е казал Финилес, не би могло да бъде повече събрано, ни светът да бе опразнен в дъх на времето. Значи ти харесва тук? Попита Едриан. О, да, страхотно е. Наистина няма какво повече да се желае. Кратците си размениха погледи, чието значение монахът не можа точно да разбере. Ще желаете ли нещо? Може би чай? Кралят е много благосклонен към мен. Дори имам и мед за подслаждане. Аз бих изпил един чай, каза Ройс. Майрън отиде към плота, за да вземе съд. Та какво правите вие двамата навън по това време? Запита, сетне се и смя на себе си. О, не ми обръщайте внимание, очевидно не е късно за вас. Предполагам работите през нощта. Нещо такова, каза Едриан. Току-що се върнахме от пътуване до Чадуик. Отивахме в Розата и Будилът, но искахме първо да се отбием тук и да ти съобщим новините. Новини? Какъв тип новини? Ами, мислех си, че може да са добри, но вече не съм толкова сигурен. И защо? Запита монахът, докато наливаше вода. Защото би означавало да напуснеш това място. Така ли? Обърна се рязко Майрън, разплисквайки водата. Ами да, но ако си толкова привързан към магазина, бихме могли. Да отида къде? Нервно запита Майрън, оставяйки каната и забравяйки за чая. Ами, започна Едриан, Олрик ни предложи каквото си поискаме за отплата, че спасихме сестра му, но като се има предвид как Ариста бе спасила първо нас, не изглеждаше правилно да искаме пари или земя, или нещо подобно. Замислихме се колко много бе изгубено с опожаряването на Уиндското абатство. Не само книгите, но и убежището сред пустоща. Така че помолихме краля да го възстанови. Шек. Шегувате ли се? Заекна Майрън. И той съгласи ли се? Ако трябва да бъда честен, той звучеше облегчен, каза Ройс. Струва ми се, че се е чувствал като с надвиснал над главата кинжал през последния месец. Предполагам се е притеснявал да не поискаме нещо нелепо от сорта на първородния му син или скъпоценностите на короната. Бихме могли, ако вече не ги бяхме откраднали, изкикоти се Едриан и Майрън не бе сигурен дали боецът се шегува или не. Но ако наистина харесваш това място, каза Едриан, вдигайки пръст във въздуха. Не, не. Имам предвид. Струва ми се, че сте прави. Абатството трябва да бъде издигнато отново за ползата на кралството. Радвам се, че се чувстваш така, защото строителите биха се възползвали от помощта ти. Предполагам би могъл да начертаеш няколко плана и може би някои скици. Определено, до най-малката подробност. Едриан се изкикоти. Обзалагам се, че можеш. Ще накараш кралския архитект здравата да си размърда мозъка. Кой ще бъде абат? Олрик свърза ли се вече с Дибънския манастир? Едно от първите му кралски дела днес бе да изпрати вестоносец.
Ще имаш неколци на гостуващи монаси за през зимата и през пролетта ще имате доста работа. Майрън се усмихваше широко. Какво стана с чая ми? Поинтересува се Ройс. Да, съжалявам, монахът възобнови наливането на водата в съда. Спирайки отново, той се обърна към крадците и усмивката му помлъкна. Така бих искал да се върна в дома си и да го видя да израства отново. Но... Майрън спря. Какво има? Няма ли империалистите просто да се върнат? Ако чуят, че рабатството е възстановено. Не мисля, че бих могъл. Успокой се, Майрън, каза Адриан. Това няма да се случи. Откъде си толкова сигурен? Довери ми се, империалистите няма да предприемат нов набег в Мейленгар, увери го Ройс. Усмивката на лицето на крадеца напомни на монаха за котка и той се почувства щастлив, че не е мишката. Звезда, звезда, звезда. В часовете преди зазоряване, долният квартал бе тих. Приглушен от снега, единственият звук идваше от копитата на конете, докато двамата бавно се движеха към розата и будилът. Трябват ли ти пари? Ройс запита Адриан. Имам достатъчно. Остави остатъка при Гуен. Колко общо става? В доста добро състояние сме. Имаме дела си от 5 на 10-те златните нента за връщането на писмата на Аленда, 20-те от Белантайн за самата им кражба, 100-те на Деуит и 100-те на Олрик. Знаеш ли, някой ден трябва да потърсим Деуит и да му благодарим за задачата, Ройс се ухили. Смяташ ли, че беше честно да искаме и пари заедно с рабатството? Попита Адриан. Трябва да призная, че бях започнал да се привързвам към него и не бих искал да си помисли, че се възползваме. 100 тарата беше за готария, припомни му Ройс. Рабатството беше за спасяването на сестра му. Не сме искали нищо, за което той не се бе съгласил предварително. А той каза каквото си поискаме, така че лесно можеше да изберем земя и благородническа титла. А защо не го сторихме? О, значи би искал да бъдеш граф Блекуотър, тъй ли? Би било хубаво, каза Адриан, изправяйки се в седлото си. А ти би могъл да бъдеш скандалният маркиз Мелбърн. Защо скандален? Би ли предпочел прословут? Ами нечестив? Какво не е наред с обичен? Никой от двамата не може да остане сериозен при мисълта. Сега като се замисля, не таксувахме краля за спасяването от Трумбул. Мислиш ли? Твърде късно е вече, Ройс, каза партньорът му. Ройс въздъхна, разочарован. Мисля си, че не е особено обиден. Освен това ние сме крадци, забравили? Както и да е, като теглим чертата, няма да умрем от глад тази зима. Да, бяхме добри катерички, нали? Каза Адриан. Напролет може да започнем риболовството, дето искаше. Мислех, че ти искаш избата. Ройс свира мене. Е, ти мисли. Аз ще ида да събудя Емералд и да я осведомя за завръщането си. Твърде е студено, за да се спи сам. Ройс подмина таверната и слезе от седлото пред публичния дом. За известно време той просто стоеше, взирайки се в горния прозорец, докато краката му изстиваха все повече в снега. Все пак ще се качиш, нали? Запита Гуен от прага. Тя бе още облечена и красива както винаги. Не е ли ужасен студ навън? Ройс се усмихна. Дочакала си ме. Ти каза, че ще се върнеш тази нощ. Ройс свали рисагите си от коня и ги понесе по стълбите. Имам нов депозит. Заради това ли седя толкова дълго в снега? Преценяваше дали можеш да ми довериш парите си. Думите й го жилнаха. Не. Тогава какво чакаше? Ройс се поколеба. Би ли ме избрала, ако бях рибар или може би винар? Не, отвърна тя, харесвам те какъвто си. Ройс пое ръката й. Няма ли да си по-щастлива с някой порядъчен фермер или богат търговец? Някой, с когото да отгледаш деца, в чиято компания да остарееш, някой, който ще стои вкъщи и няма да те оставя сама и объркана. Тя го целуна. За какво беше това? Аз съм проститутка, Ройс. Няма много мъже, които да се смятат недостойни за мен. Обичам те какъвто си и винаги ще те обичам, независимо от пътя, който избереш. Ако имах силата да променя нещо, то би било да те убедя в това. Той я прегърна и тя се притисна към него. Липсваше ми, прошепна тя. Звезда, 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 Арчибалд Белантайн се сепна. Бе заспал в сивата кула. Огънят бе затихнал и стаята изстиваше. Освен това бе тъмно, но слабият блясък на оранжеви въглени излъчваше малко светлина.
Във въздуха се носеше странна и неприятна миризма. Усети нещо голямо и кръгло да притиска коляното му. В тъмното не можеше да различи какво е. Изглеждаше като омотан в платно пъпеш. Изправи се и остави предмета на стола. Отиде до месинговата вратичка и като взе две цепеници от близката купчина, ги хвърли върху въглените. Разрови въглените с ръжена, подухна и върна огъня към живот. Стаята отново светна. Постави ръжена обратно, затвори вратичката и отупа ръце. Обръщайки се, погледът му попадна върху стола и графът се препъна назад ужасе ударенина. На стола му се звереше главата на бившия ерцхерцог на Меленгар. Покриващият я плат се бе посмъкнал, разкривайки голяма част от онова, което някога е било лицето на брага. Очите бяха подбелени, разкривайки очните ябълки. Пожълтялата кожа бе набръчкана. Червеи се разхождаха из зеещата уста, хлъзгайки се в движеща се маса, благодарение на която се създаваше впечатлението, че брага се опитва да раздума езика си. Стомахът на Арчибалд се сви. Твърде изплашен да извика, той се огледа в търсене на нарушителите. Видя надпис на стената. Изписани с нещо, което приличаше на кръв, бяха следните едно футови думи. Никога не се забърквайте с Меленгар отново, по заповед на краля. И нас, кратък речник на имена, места и термини, Аврин, централна и най-силна от четирите апеладорнски нации, разположена между Трент и Делгос. Акуеста, столица на кралство Уорик. Алберто Инслоу, виконт, лишен от земя аристократ, използван от Ририя като посредник с благородниците. Алверстоун, кинжалът на Ройс. Алебарда, дълго оръжие, предназначено за употреба с две ръце. Аленда Ланаклин, леди, дъщеря на маркиз Виктор Ланаклин, сестра на брат Майрон от Уинтското аббатство. Амрат Есендън, крал, владетел на Меленгар, баща на Олрик и Ариста. Амрил, графиня, аристократка, която Ариста омагьосала с Цири. Антън Булард, историк и автор на историята на Апеладорн. Апеладорн, четири човешки нации, Трент, Аврин, Делгос и Калис. Ариста Есендън, принцеса, член на управляващата Меленгар династия, дъщеря на Амрат, сестра на Олрик. Аркадиус Винтарус Латимър, професор в университета Шеридан. Арманд, крал, владетел на Олбърн, женен за Аделайн. Арчибалд Арчибелантайн, граф на Чадуик. Баранг Хазел, морски гоблини. Белинда Пикаринг, изключително привлекателната жена на граф Пикаринг, майка на Ленар, Молвин, Фанън и Денек. Белстрадови, рицарски род от Чадуик, включващ сър Брегтън и Уесли. Белантайн, управляваща династия в графство Чадуик. Бетами, крал, говори се, че бил погребан с коня си. Скъпоценна ключалка, джуджешко изобретение, ключалка, която може да бъде отворена само от един тип скъпоценен камък с пасваща форма. Блек Уотър, фамилно име на Едриан и баща му Данбъри. Брегтън Белстрад, сър, син на лорд Белстрад, рицар на Чадуик, смятен от мнозина за най-добрия рицар в Аврин. Бродрик Есендън, основател на династията Есендън. Валин, лорд, възрастен меленгарски рицар, известен с храбростта и куража си, но лишен от стратегически умения. Венлин, патриарх, глава на Нифронската църква по време на разпада на Новронската империя. Вернес, пристанище на устието на река Бернум. Вилан, обвързан с земята и притежаван от феодален владетел. Галеаннон, кралство Фаврин, управлявано от Фредрик и Джозефин. Галевир, река, очертаваща южната граница на Меленгар с кралство Уорик, вливаща се в морето до рибарското селище Рол. Галенти, калианска дума. Галиен, архиепископ, висш църковен служител. Галилин, провинция на Меленгар, управлявана от граф Пикаринг. Динлин, брат, монах, винар, дал обед да не докосва нож. Гламрендор, столица на Дънмор. Глен Морган, 326 години след сриването на Новронската империя, този жител на Кхент обединил четирите нации на Апеладорн, основател на университета Шеридан, създател на големия път, свързал север и юга, построил замъка Ферванон, от който е останала само короносната кула. Глен Морган II Римско, син на Глен Морган. След смъртта на баща си, младият неопитен император разчитал на духовенството да му помогне в управлението на империята. Те от своя страна го накарали да делегира огромни правомощия на църквата и лоялните на нея благородници. Тези аристократи се противопоставяли на защитаването на Делгос срещу нападенията от Баранг Хазел в Калис и от Дакка, твърдейки, че заплахата ще увеличи делгоската зависимост от империята.
Глен Морган Трето Римско, внук на Глен Морган. Малко след поемането на властта опитал да възстанови контрола над кралството на дядо си, като повел армия срещу силите на гоблините, достигнали югоизточен Аврин. Разгромил ги в битката при Вайлан Хилс и обявил намеренията си да се притече на помощ на Турделфур. Страхувайки се от нарастващата му мощ, на шестата година от управлението му неговите благородници го предали и го затворили в замъка Блитин. Църквата го обвинила в ерес и бил екзекутиран. Това довело до разпаданата на империя на Стюарда. По-късно църквата заявила, че била заблудена от благородниците и е натемосала мнозина от тях, повечето от които приключили по неприятен начин живота си. Гластън, провинция в Северен Орик, граничеща с река Галевир, управлявана от маркиз Ланаклин. Григол, автор на трактат върху имперското обичайно право. Гуенделанси, калианска проститутка, собственик на публичния дом в Медфорд и Розата и Будилът. Готария, таен нифронски затвор, създаден да държи в плен Есрахаддон. Хазел, баран Хазел, джуджешко название на гоблините, букв. Морски гоблини. Хент, управлявано от църквата кралство. Дагастан, най-голямо и най-източно пристанище на Калис. Далгрен, затънтено село на брега на река Нидвалден. Данбъри Блекуотър, баща на Едриан. Дарев, лорд, благородник от Орик, познат на Алберто Инслоу. Дариус Серет, основател на ордена на серетските рицари. Дейвънс, сквайър, момче, в което Ариста била влюбена като малка. Делано Деуит, барон, благородник, на Еле Едриан да открадне меча на граф Пикаринг. Делгос, една от четирите нации в Апеладорн. Единствена република. Вдигнала се срещу империята на Стюарда след убийството на Глен Морган Трето Римско и след като оцеляла от нападението на Баранг Хазел без съдействие от империята. Делоркан, херцог, калиански благородник. Делор, богат търговски род. Денек Пикаринг, най-малък син на граф Пикаринг. Джеро, лорд, съсед на Пикарингови, известен словните си кучета. Диган Гаунт, водач на националистите. Диксън Тафт, барман и съсобственик на таверна Розата и Будилът. Дилан Макдърн, ковач в Далгрен. Диойлион, събраните писма на Диойлион, много рядък свитък. Долния квартал, бедняшки район в Медфорд. Дом Медфорд, бардак, собственост на Гуенделанси, съединен с таверна Розата и Будилът. Дума, прозвище на публичния дом в Медфорд. Дром, джуджешки бог. Дрон Дилфилдс, замък на граф Пикаринг, бивша крепост на Бродрик Есендън, първоначалното седалище на властта в Меленгар. Драминдор, джуджешка крепост, построена на входа на залива Терландов Турделфур. Едмънд Хол, професор по геометрия от университета Шеридън, според слуховете открил Персеплийкуис, обявен за еретик от църквата и затворен в короносната кула. Едриан Блекуотър, наемник, едната половина на Ририя. Ектън, сър, главен рицар на граф Пикаринг. Елан, светът. Ела, готвачка в Дрон Дилфилдс. Елфи Чески, отнасящ се до елфи. Ендън, сър, рицар на Чадоик, отстъпващ единствено Бректън. Ерванон, град в Северен Хент, седалище на Нифронската църква, бивша столица на империята на Стюарда, основана от Глен Морган Първо Римско. Еребус, баща на боговете, известен още като Кайл. Ериван, елфическа империя. Есендън, замък, домът на властващите в Меленгар монарси. Есендън, род, кралски род на Меленгар. Есрахаддон, магиосник, някогашен член на древния цензарски орден, обвинен в разрушаването на Новронската империя и осъден на вечен затвор. Естрамнадон, според поверията, столицата или поне най-свещеното място на Ериванската империя. Зимен фестивал, голям празник, честван в средата на зимата с пиршества и съревнование. Изкуството, магия, отбягвана от благородниците и простолюдието заради суеверие. Империалисти, политическа партия, която желая да обедини всички човешки кралства под ръководството на един водач, пряк наследник на полубога Новрон. Кайл, майстор ковач на мечове, превъплъщение на Еребус. Калиански, поданик на Калис. Калис, най-югоизточна от четирите нации в Апеладорн, смятана за екзотична, в постоянен конфликт с Баранг Хазел. Камерхер, ръководещ домакинството на крал или благородник. Колнора, най-голям и най-богат град Фаврин, занимаващ се с търговия, разраснал се от кръстопътна спирка за отдих. Короносната кула, дом на патриарха, център на Нифронската църква.
Криндъл, прелат на Нифронската църква, историк. Крис, кинжал с вълнисто острие, понякога е използван при магически ритуали. Ланаклин, владетелите на Глъстън. Ланисет Елред, крал на Лорик, империалист. Лангстир, столица на кралство Лордиум в Трент. Ленар Пикаринг, дъщеря на граф Пикаринг и Белинда, сестра на Молвин, Фанан и Денек. Летен фестивал, популярен празник в средата на лятото, отбелязван с пикници, танци, пиршества и турнири. Лингард, столица на кралство Релизън в Трент. Лонгуд, гора в Меленгар. Лотомат, крал, Лотомат Плешиви, владетел в Трент, завладял множество територии след разпада на империята на Стюарда, прониквайки на север през Кхент в Меленгар, където Бродрик Есендън го надвил в битката при Дрондилфилдс през 2545 година. Магнус, Джудже. Майрън, монах, син на Виктор Ланаклин, брат на Аленда. Мандалин, столица на Калис. Манзант, затвор и солна мина, находящ се в Манзар, Маранон. Маранон, кралство Фаврин, управлявано от Винсент и Регина. Мареска катедрала, средище на Нифронската църква в Меленгар под ръководството на епископ Салдор. Марибор, бог на човеците. Медфорд, столица на Меленгар. Мейсън Граман, ковач в Медфорд. Меленгар, кралство Фаврин, управлявано от династията Есендън. Меленгарци, жители на кралство Меленгар. Мир, мелес между елф и човек. Монтмърси, прекрасно вино, внасено от подправки Вандън. Морис Салдор, епископ, глава на Нифронската църква в Меленгар, приятел на кралското семейство. Молвин Пикаринг, най-възрастен от синовете на граф Пикаринг. Мориел, богиня на природата, дъщеря на Еребус, майка на Оберлин. Нарайон, последен император на Новронската империя. Наследник на Новрон, пряк потомък на полубога Новрон, орисан да владее цял Аврин. Националисти, политическо движение, ръководено от Диган Гаунт, желаещо управление от народа. Неврик, син на Нарайон, наследникът, принуден да се крие. Нидвалден, река, маркираща източната граница на Аврин и началото на Ериван. Нифронска църква, почитащите Новрон и баща му Марибор. Нифронци, отдадени църковни следовници. Новрон, спасител на човечеството, син на бога Марибор, полубог, който сразил армиите на елфите във великите елфически войни, основател на Новронската империя, градител на Персеплийкуис. Новронски, отнасящ се до Новрон. Олбърн, кралство Фаврин, управлявано от крал Арманти и кралица Аделайн. Олрик Брендън Есендън, принц, член на управляващата Меленгар династия, син на Амрат, брат на Ариста. Пазител на наследника, Тешлорски рицар, заклел се да пази наследника на Новрон. Патриарх, глава на Нифронската църква, обитава короносната кула Ферванон. Персеплийкуис, древната столица на Новронската империя, наречена на името на съпругата на Новрон. Пикилеринън, Седрик, скъсил фамилното си име до Пикаринг. Пикаринг, благородническо семейство от Меленгар, управници на Галилин. Граф Пикаринг е смятан за най-добрият мечоносец в Аврин и се носят слухове, че рапирата му е вълшебна. Площад на благородниците, район с богати жители в Меленгар. Пурпурната рука, гилдия на кръдци, базирана в Меленгар. Пърси Брага, ерцхерцог, главен канцлер на Меленгар, носител на наградите майстор фехтовчик, сребърен щит, златен венец, войчо на Олрик Яриста, оженил се за сестрата на крал Амрат. Ратибор, столица на кралство Ренит. Релакан, меч, изкован от Дромил Магиосен от Ферол, даден от Марибор на Новрон, за да победи елфите. Рендън, барон, благородник от Меленгар. Реньян, брат, приятел от детството на Майрън. Ренит, кралство Фаврин, управлявано от крал Орид. Ририя, двама елфически, екип или съюз. Розата и Будилът, таверна в Медфорд, собственост на Гуенде Ланси, използвана като база от Ририя. Ройс Мелбърн, крадец, част от Ририя. Росуорд, крал, владетел на Дънмор. Роялисти, желаещите сегашното управление на самостоятелни кралства да се запази. Салифан, ароматно диво растение. Саули, прякор на епископ Салдор, използван от най-близките му. Сенонски възвишения, високо плато над Чадоик. Серет, нифронски рицари, църковна армия, основана от лорд Дариус Серет, комуто било възложено откриването на наследника. Скъпоценен ключ, бижу, с което се отключва скъпоценна ключалка.
стражи, инквизитори на Нефронската църква, имащи за цел да отстранят еретизма и намерят изгубения наследник на Новрон. Текчин, бойна дисциплина на тешлорски терицори, съхранена от ордена на Фаулт и освоена от пикарингови. Тенент, най-разпространените полустандартни международни пари. Монети от злато, сребро и мед, штамповани с съответния владетелски образ в зависимост от мястото на изсичане. Тешлор, легендарни рицари от Новронската империя, най-великите войни на всички времена. Тилинер, меч с превъзхождащ размер, често използван от наемниците в Аврин. Тоби Срентинуал, професор по история в университета Шеридан. Толин Есендън, син на Бродрик, преместил столицата в Медфорд и построил замъка Есендън. Трент, северни планински кралства. Трумбул, барон, наемник. Турделфур, крайбрежен град в Делгос, в залива Терландо, първоначално построен от джуджета. Уайлин, началник на стражата в замъка Есендън. Уберлин, почитан от Дак Кайкхазел, син на Еребус и дъщеря му Мориел. Уестбаден, голям търговски пристанищен град в Калис. Уестбанк, новосформирана провинция на Дънмор. Уестърланд, неизследвани земи на запад. Уиндско аббатство, манастир близо до езерото Уиндърмир в западен Мейленгар. Уисънт, мейленгарски фермер, дал името си на брода, който пресича Галевир към Глъстън. Уорик, кралство Фаврин, управлявано от Етелред. Урит, крал, владетел на Ратибор. Фалина Броктън, истинското име на Емералд, сервитьорка в таверна Розата и Будилът. Фанън Пикаринг, среден син на граф Пикаринг. Фаулт, орден на Следимперски рицарски орден, посветил се да запази уменията на тешлорците. Фенициан, монах, изработвал топли обувки. Ферол, бог на елфите. Финилес, прочут автор. Хелдаринки, диви горски плодове, често използвани за вино. Хеслън, брат, монах, отличен готвач. Хилфред, телохранител на принцеса Ариста. Кимболт, барон, благородник от Мейленгар. Цензари, магиосници от древната Новронска империя. Черен диамант, международна гилдия на крадци с седалище Колнора. Шеридан, университет, престижно висше учебно заведение, разположено в Кхент. Юлиан Темпест, камерхер на Мейленгар. Интервю, кога узна, че искаш да бъдеш автор? Бях много млад, но не повече от 7 или 8. Играехме си на криеница с един приятел и в мазето му открих пишеща машина. Беше масивен, настолен модел с черен корпус и малки кръгли клавиши. Напълно забравих за играта и заредих лист хартия. Кълна се, първите написани от мен думи бяха: бе мрачна и бурна нощ, и се разнесе изстрел. Помислих, че съм гений. Когато приятелят ми ме откри, той очевидно не съзнаваше стойността на направеното от мен откритие. Искаше да излезем навън и да правим забавни неща. Помислих си дали да му обясня, че не бих могъл да си представя нещо по-забавно от това, което правех. Погледнах празната страница и се зачудих какво ли ще се зароди. Мистериозно убийство? Ужаси! Исках да узная, исках да запълня страницата, исках да видя къде ще ме отведат клавишите. Дирихме по алеите, докато майка ми не ме извика за вечеря. Ровенето из алеите представляваше изкуството да се разхождаме по пътечките между къщите с надеждата да намерим изхвърлено нещо готино, което да влезе в употреба. Надявах се някой да изхвърли пишеща машина, но никой не го стори и тази нощ си легнах с мисълта за нея, за страницата и онова първо изречение. Какво те накара да започнеш да пишеш? Голям читател ли беше? Някога разширили започналата с онова изречение история. Малко ме е срам да си призная, че като дете мразех да чета. Първият прочетен от мен роман се казваше Големият ред. Разказваше се за момче и кучето му. Бях на път за фермата на сестра ми и нямаше какво да правя цели 4 часа. Тогава нямаше DSDVDVCR, още не бе дошло времето на тези акроними. Също така бе и преди Сириус и знаех, че 20 минути след като напуснем Детройт, радиото няма да улавя нищо. Затова и бях взел книгата. Прочетох я по-скоро от упоритост, отколкото за забавление. Исках когато стана на 40 да мога да река «Да». Веднъж прочетох книга. Бе мъчително, отне ми половин година, но Бога ми, направих го. Тогава събеседникът ми щеше да ме изгледа с възхита и да е наясно, че разговаря с образован човек. В действителност книгата бе скучна и ме унесе. Тогава прочетох Толкин, Хобит и Властелинът на пръстените. Обикнах ги по начин, който смятах за невъзможен за книга.
Когато отгърнах и последната страница на завръщането на краля, бях отчаян. Край на любимото ми развлечение. Както споменах преди, това ставаше преди всички онези букви, преди Xbox Ips 2 и 3, когато по телевизията даваха само 3 канала, а анимации показваха само в неделната утрин. Двамата с брат ми отидохме в книжарницата, за да потърсим друга подобна поредица и бях съкрушен да се върна с празни ръце. Нямаше нищо за четене. Отчаян стоях в стаята си. Допуснах грешката да кажа на майка си, че ми е скучно и тя веднага ме впрегна да чистя предния килер. Измъкнах нещо, прилично на пластмасов куфър. Какво е това? Запитах. Това. Старата пишеща машина на сестра ти. С години стои там. Така и не довърших почистването. Би ли ни разказал за опита си в писането? Къде си получил висшето си образование? Имаш ли хуманитарна магистърска степен? Обикновено това питане идва от начинаещи писатели и те винаги изглеждат разочаровани, когато чуят отговора. Освен изискваните в училище, никога не съм изучавал писане или английски. Не съм прочел нито една книга за теория на творчеството. Не съм посещавал писателски семинари или конференции. Посетих първата си писателска група едва след публикацията на първата си книга. Всичко за писането съм се научил сам. Семейството ми не можеше да си позволи да ме изпрати в колеж. Баща ми бе кранист в Great Lakes Steel и умря, когато бях на 9. Майка ми плащаше сметките с парите, които печелеше като опаковчик на подаръци в универсалния магазин Hudson и социалните ми помощи, които престанаха, когато навърших 18. Доста ме биваше в рисуването и получих стипендия за Центъра за творчески изследвания в Детройт, която обаче свърши след първата ми година. Успях да си намеря работа като графичен дизайнер. Тогава се появиха децата и жена ми изкарваше повече пари, така че аз си останах вкъщи. Бях на 23. По онова време се бяхме пренесли в северната част на Вермонт, буквално на хиляди мили от всички познати. Имах купища свободно време, особено когато дъщеря ни спеше идеята да напиша книга си проби път до най-горните слоеве на съзнанието ми. Учех се да пиша, четейки. Отидох в местния смесен магазин да, точно както в зелените простори затърсих книги с златен печат, подсказващ за Нобелова награда или пък Пулицър. Обикновено не бих посегнал към този тип книги. По онова време четях Стивен Кинг, Айзък Азимов и Франк Хърбърт, но се опитвах да се науча, така че трябваше да се уча от най-добрите, нали? Насилвах се да чета много, специално нещата, които не ми харесваха. Това бяха онези, които винаги печелеха наградите, убийствено отекчаващи романи с прозрачен сюжет и натруфен език. Спирах се на даден автор, прочитах няколко негови книги и сетне пишех роман, прилагайки наученото от него. Не пишех прости разказчета, създавах цели романи. Сетне идваше следващият автор и процедурата се повтаряше. В стила или техниката на всеки намирах нещо, което ми харесваше и се упражнявах да го прилагам като него. Бях като Силар от телевизионния сериал Герой, крадях сили от другите автори и попълвах колекцията си инструменти. От Стайнбек научих пренасящата ценност на сценичното описание. Апдайк ме научи да ценя индиректното описване, което представя чрез премълчаване. От Хемингуей взех икономията на думи. От Кинг, умението му да се потапя в умовете на героите си и т.н. Освен това пишех в различни жанрове – мистерия, научна фантастика, ужаси, юношески, литературна фантастика, всичко. И така в продължение на десетилетие. С всеки следващ роман, писането ми се подобряваше. Най-сетне сътворих нещо, което сметнах за достойно за публикация и прекарах около година и половина в опит да си намеря посредник, преди да се откажа. 10 години и хиляди часове работа на вятъра, както си мислех тогава. 10 години, 10 книги, тонове откази и нито един читател. Бе време да зарежа тази напразна надежда. И как се върна на коня? Какво те накара отново да пропишеш? Години по-късно бяхме напуснали Вермонт и живеехме в Северна Каролина. Децата бяха достатъчно отраснали за забавачката и аз се върнах в рекламата. Аз бях човекът оркестър за рекламния отдел на софтуерна фирма и сетне напуснах, за да основа собствена рекламна агенция, където бях изпълнителен директор. Що се отнася до писането, бях се заклел никога вече да не изпиша и думица художествен текст. Годините минаваха и втората ми дъщеря Сара изпитваше затруднения в училище. Тя има дислексия и е трудно да чете.
Да изпитваш затруднения с нещо означава липса на забавление. Така че аз и вземах книги, хубави книги, които обожавах. Хоббит, Хълмът Уотършип, Хрониките на Нарния, Хрониките на Придайни, онази нова книга, за която непрекъснато чувах, за детето магиосник. Хари Потър. Мотаеше се на масата един следобед. Красива, чисто нова книга, никога не мога да устоя на ново четиво. Разтвориха, зачетох се и бях погълнат. Най-много ми хареса лекотата на четене, чиста забава. Започнах да пиша отново, но този път заради самото забавление и с надеждата да сътворя нещо, което да помогне на дъщеря ми с четенето. Не копирах ничий стил. Не се опитвах да напиша велик американски роман. Просто исках да се насладя на създаването на нещо, което ще ми е приятно да чета. Но все пак изучаваните от мен автори бяха там, таяха се под повърхността. Когато исках да опиша ярка сцена, Стайнбек шепнеше в ухото ми. Когато се опитвах да изловя специално извъртяна фраза, Абдайк ми заемаше хрътките си. Кинг ми даваше карти на главите на героите, а когато изпишех неясно изречение, папа ми се мръщеше. Защо реши да напишеш поредица, вместо една книга, към която в последствие да добавиш продължения? Може да изглежда странно, но две от най-големите вдъхновения за откровенията на Ририя бяха телевизионните сериали Вавилон 5 и Бъфи, убийцата на вампири. Те ме удивляваха с наслоената си история. В 5 конкретно бе зашеметяващ с това, че целите 5 годишни серии са били планирани още преди заснемането на първия епизод. Струва ми се, че това е първият и единствен подобен случай. Това представяше на зрителите уникалната възможност да гледат епизодите и да търсят подсказки за по-големите въпроси, които от време на време бяха загатнати. В добавка Старзински, създателят на шоуто, наслояваше сюжетите си, нещо, застъпено в по-слаба степен в Бъфи. Това дълбоко ме впечатли и се зачудих дали подобно нещо не би могло да бъде сторено и в книга. Така че планирах цялата поредица преди да започна да я пиша. То не беше поредица, а една дълга история, съставена от 6 епизода. Използваш много хумор в книгите си, сподели за това. През 60-те и 70-те преобладаваха депресиращи филми. Много от тях бяха тежки драми като Китайски квартал или мрачни спомени от Виетнам като Завръщане у дома. За мен това бе отвратително време да си киноман. Тогава изгледах Бъч Касиди и Сандънс Кид. Допадна ми смесицата от драма и хумор. Понякога в най-напрегнатите ситуации щипката хумор е идеална подправка и за мен, по-реалистична. Споменах Бъфи, убийцата на вампири и това е друг отличен пример. Джос Уидън е майстор на разбъркването на драма и хумор. Не се сравнявам с него, но часовете забавление, прекарани в нещо, което по принцип не би представлявало интерес за мен, определено ми повлияха. Ройс и Едриан са страхотен екип, откъде дойде вдъхновението за тях. Забавно е, защото мнозина смятат, че съм голям почитател на Фафърт и Сивия Мишелов, но никога не съм чел тези истории. Всякакви сходства са напълно случайни. Вече споменах Бъч Касиди и Сандънс Кид, а като малък обичах да гледам аз, Шпионинът. Сигурен съм, че много се е просмукало на подсъзнателно ниво, но произходът им всъщност се простира далеч назад преди повече от 20 години. Беше когато живеех във Вермонт и за да минават по-бързо студените, скучни зими, започнахме да пишем верижна история с още двама приятели. В общи линии започваше с двама герои, които влизат в кръчма и събират отряд, за да се отправят на приключение в древна тъмница. Всеки пишеше по няколко страници и пращаше ръкописа по пощата на следващия. Да, беше много отдавна. Преди електронната поща. Приятелите ми скоро се отекчиха, пък и не бяха особено доволни от това, че променях написаните от тях части, но на мен много ми харесваше концепцията за двамата партньори, всеки със свои силни и слаби страни, всеки различен, но извличащи взаимна полза. Дъщеря ми казва, че това било типичен броманс, но този термин стана модерен много след като Ройс и Едриан се родиха. Наистина ми харесваше да създавам образи, с които би ми било приятно да прекарам време. Да си писател означава, че си създаваш въображаеми приятели. Как се спря на стила на поредицата? Откровенията на Ририя са рожба на желанието ми да опитам нещо ново. Последният написан преди това, преди години, роман бе чиста литературна фантастика. Стегната фабула, обширно развитие на образите, с изречения, които бяха създадени с голяма грижа и изискваха изключителни усилия за размишляване и изглаждане.
Както споменах, обожавах удоволствието от Хари Потър. Това не беше Стайнбек, бе семпло и леко, просто приятно четиво. Ририя просто се изливаше от сърцето ми върху клавиатурата. Първата книга написах за месец, втората – месец по-късно. Стилът бе замислен да е лек. Предстоеше ми да разкажа огромна история, с сложни теми, многобройни образи и десетки обрати, където нещата се оказват различни от очакваното. Идеята би била неосъществима в тежък стил. Вече прекалено много се иска от читателя да проследява всичко случващо се в шест отделни романа, сякаш са една голяма книга. За да направя пътешествието колкото се може по-леко, опитах се да пиша в неупражняван до сега от мен стил – невидимост. Идеята е историята да изскочи от страницата, а писанието да изчезне. Нито тежко писане, нито красноречие не трябва да разсейва читателя. Многократно ми се налагаше да пренаписвам пасажи, които бяха прекалено красиви, прекалено усложнени, от страх, че читателят ще се спре на тях. Резултатът, както открих за свое удовлетворение, е книга, която се разгръща като филм в ума на четящия. От честото ми споменаване на телевизия и кино личи, че подобен тон и скорост може да се очаква от книгите ми. Не се опитвам да напиша нов властелин, а по-скоро филм в стил добрият стар Ролф Лин. Това представлява подходът на леката ръка, за който някои са чели на сайта ми. Знам, че не съм първият прибягнал до него, но в света на фентъзи той е рядко прилаган. За мен това е голямо разочарование, защото макар да се наслаждавам на красиво написан роман, то обожавам добрата история. Защо избра да употребяваш толкова доказани фентъзи тропи в поредицата си? С години слушам почитателите на традиционното толкиново фентъзи да се оплакват от повтарящите се теми и изчерпаните архетипи на жанра. Уморени са от монотонното героеубийствено зло и искат нещо ново, нещо по-реално и вероятно. Което на мен ми звучи като някой оповестяващ слабостта си към шоколад и същевременно оплакващ се, че вкусът му е прекалено шоколадов и би трябвало да бъде с по-силен вкус на ванилия. Много творци се опитват да задоволят тези искания, което означава преобръщането на стара тема надолу с главата или потапяне в патологичното. И през последните десетилетия фентъзито по-мрачня, злото често побеждава. Герои не съществуват. Случвало се и преди. Киноиндустрията предоставяше щастлив край с десетилетия, сетне през 60-те нещата започнаха да се променят. Започнаха да се появяват мрачни реалистични филми и антигерой като Човекът без име навлязоха в италианския уестърн. През 70-те модата се укрепи с режисьори като Скорсезе, Де Лаурентис, Копола и Кубрик, които често се съсредоточаваха на сложни и неприятни теми. Носеха се теории, че публиката е изморена от изтърканото доброто надвива злото, защото то не се е вписвало с изпитваното от американците по времето на Уотергейт, Виетнам, движението за граждански права и сексуалната революция. Тогава Междузвездни войни се появиха през 1977 година. И всичко отново започна да се променя. Спомням си, че го гледах в премиерния уикенд. Не очаквах нищо и се колебаех между него и анимацията Магьосници. Имаше публикувано само едно ранно ревю, кратък текст в Детройт Нюз, което го обвиняваше в липса на оригиналност и употреба на всички възможни филмови клишета, но все пак добавяше, че филмът бил изненадващо забавен. Коментарът за клишетата наклони везните в негова полза. Не бях особен почитател на мрачния реализъм на шофьор на такси и среднощен кълбой. Харесвах старите филми, онези от времето на детството, когато бях прекалено малък, за да ида на кино и сега гледах по телевизията. Когато филмът свърши и се заточиха финалните надписи, в главата ми имаше една мисъл, това се казва филм. Видях същия сценарий до известна степен да се развива и в света на фентъзито. Този път бяха поредица романи от нов автор, допуснал непростимата грешка да напише история, използвайки всяко възможно клише. Това бе историята на младо момче, орисано да унищожи зъл мрачен повелител и спаси света от разруха. Дори съдържаше стар ментор, който да го напътства и шайка забавни другари подобно на Междузвездни войни. Според протръбяваната настройка на читателите, книгите би трябвало да бъдат смехотворни. В сериозни времена хората не искат да четат завършещите добрини с щастлив завършек. Би трябвало да бъдат представени като старомодни реминисценции от най-лошия вид. Наместо това, днес в Флорида има парк Хари Потър. Значи трябва да се зачудя каква е работата.
Мой приятел, мъчеващ писател, работеше върху книга, в която говореща котка играеше важна роля. Той представи част от нея на писателска работилница и преобладаващите мнения бяха, че това е клише, старо като Алиса в Страната на чудесата. Впоследствие той беше депресиран и на почашка ме запита дали историята му изобщо си струва публикуването, тъй като без котката не би се получила. Казах му, че котката не е от значение. Важно е единствено историята да е добра и сносно написана. Не мисля, че хората толкова ненавиждат да четат еднакъв тип истории, просто мразят да четат лошо написани такива. Съществуват неизброими начини, по които да се комбинират идеи. Ако фабулата е добра, ако читателят се интересува от образите, ако обстановката е представена достоверно, тогава няма значение дали разказва за говорещи котаци или орисани да победят зълчародей момчета. Да се опитваш да създадеш нещо съвсем оригинално е като да пишеш симфония с изцяло нови ноти. Не е необходимо, а дори и не съм сигурен дали е възможно. Някои ми казват, че трябва да променям названията на нещата, за да направя света по-уникален, по-малко общ, но аз избирам да пиша за елфи и джуджета, крале и кралици, замъци и църкви точно, защото всеки знае какво са, не се налага да обяснявам. Колкото по-малко време се налага да отделям за разяснение на основни неща от моя свят, толкова повече време ми остава да предам интересна история, а от читателите се изисква далеч по-малко усилия да си представят себе си като част от света. Как бе публикуван? Както споменах, не планирах издаване. Бях оставил това зад гърба си. Но исках книгите ми да бъдат четени. Всички автори искат. Първоначално ги показах на неколци на приятели и те предвидимо изразиха удоволствието си. Но от приятели друго не бих и очаквал. Споменах, че дъщеря ми страда от дислексия. Това означава, че има някои чудатости. Лесно се разсейва от фона на компютърния екран, при отворена врата или оставена светлина в друга стая. Когато приключих конспирацията за короната и предоставих куп страници с големина 8,5 на 11 инча с двойна разредка, а тя ме изгледа сякаш съм побъркан. Не мога да чета така. Каза, че ми пишеш книга. Трябва ми подвързия, трябват ми по-малки страници. Аз само въздъхнах. Някой, който е чел блога ми или е чел слушал някое от другите ми интервюта, знае, че жена ми е движещата сила зад писането ми. Тя е изключително компетентен човек, който ще преодолее всяка пречка, дори нещо толкова обезсърчително като публикуването. Освен това е и страхотна бизнес-дама. Така че когато най-сетне реших да дам на издаването още един шанс, бях подготвил плана си добре. Написах отвратително запитващо писмо и го показах на жена си, придружено с нелепия план да го пращам на различен посредник всеки месец. Сериозно ли? Тя ме погледна с вдигната вежда. Изпрати ми копия да го пренапиша и се върни на редактирането си. Аз ще се заема с това. Да. Помислих си. Сега може и да имам шанс. Робин беше тази, която след около 100 отказа Ready Aspirations Media малка независима печатница в Миннесота да публикува първата ми книга. Планираха да издадат втората ми книга през април 2008 година. Но през март ни уведомиха, че не разполагат с нужните средства. Върнахме си правата и публикувахме останалите 4 сами под основаната от Робин издателска фирма Raiden Label. Когато се изчерпаха и първоначалните тиражи на конспирацията, издадохме и нея. През октомври 2010 година бяхме издали всички книги с главоломната скорост от 6-месечни периоди и се наслаждавахме на добри отзиви от читатели и блогъри. С публикуването на петата книга продажбите скочиха експоненциално. За пръв път от началото на писателската си кариера давах пари за домакинството. Дори бях в състояние да платя известни дългове, натрупани с кредитни карти, когато жена ми бе уволнена не веднъж, но 3 пъти в продължение на 2 години, ау. Няколко месеца по-рано, чешки издатели бяха искали правата за издаване. Знаейки, че няма как да се оправи сама, Роби се зае да търси посредник, който да приключи сделката. И намери Тери Тобиас с клиенти като Дан Браун и Патрик Ротфус. Тя бе напуснала работата си като директор за чуждестранните права в Санфърд Джей Гринбъргър Асошиейтс, за да открие собствена агенция. Книгите вървяха толкова добре, че към есента на 2010 година. Робин реши, че може да опита отново Нью Йорк. Никой от нас не бе смятал, че това ще се случи, нито,
че ще е толкова бързо, но за наше удивление получихме предложение от орбит само след няколко седмици. Така че Ририя извървя странен път. Бе публикувана през традиционна малка печатница, самостоятелна предимно в електронен формат и сега чрез един от шестте най-големи издатели.